Здравейте, Grinders TV, поредно издание. Пожелахте да видите Симо Найделов. Ето го. Отново е тук. Значи Адашчето е така, идва, правим интервю, играем малко, лискаме, обикновено предния път ни правиха някакви гаври. Отива за малко в чужбина, печели няколко милиона и се връща пак да се забавляваме. Така работят нещата. Да. Значи преди да започна с нормалните теми, които са истина, нали, най-малкото, да просто да отметнем така настоящия и на хитрял въпрос за жълтото Ферари. Просто кажи, има ли Ферари, няма ли, купи ли си, колко си купи, къде ги складираш, защото аз тук на паркинга не видях Ферари, нали? Явно не си дошъл с него. Не, Ферари той е супер простотия в интерес на истината. Един приятел ми се включи, докато бях още в щатите, с снимка на тази статия, при която аз като прочетох и умрях от смях. Стана ми ясно, че нали, е типичната жълта новина, но начинът по който по-скоро е достигнала до него, беше много интересен. Съвсем случайно баба му някакси чете този вестник и то, нали, нормално е хората да не ги четат тия вестици, според мене. Та тя случайно го оставила на масата в тях и майка му, която ме познава, ние сме израснали в един квартал и го е видяла, смисъл страницата била отворена там, нали, та го е дала на него и той ми го показа на мен. Смисъл, че може да има и още други такива статии, но няма как да стигне до тях при положение, че те вече не ги отваряме въобще. И съответно ти я познай във Фейсбук, защото е забавна. Никога не бих си взел Ферари, смисъл. То е абсурдно според мен. Най-малкото, което е, че съм 100 км 80 и такова. Аз мога да ти кажа, в казиното викат, питай го задължително, защото те викат, той колко точно е спечелил, че то Ферарито, примерно като строят 300, той утли ли едва ли не, ти си лиснал парите, викам спокойно момчета, какво ви става? А Дашчето все едно не го познавате всички, какво Ферари? Смисът, и жълто, защото не е чалгар, той е чалгар! Как така жълто? Дашчето е чалгар! Не мога повярвам още как някой мога да му мине през акъла, че ти си взел Ферари. В смисъл, дори да не познава. Много хора, дори такива, които познават, мислиха, че има някакъв шанс да е вярно. Да си взел Ферари. Това е някакво супер налудничево. И аз това казах. Няма как. Да. Няма Ферари. Уточняваме, жълто Ферари няма. Няма и да има. Няма и да има. Без Ферари сме. Караш си още една си колата от Томболта, нали? Естествено, тя скоро ще прави 10 години. Да, ето. Кола на 10 години си карам. И съм горд с това. И си е супер колата, аз съм се возил няколко пъти. Поне ден и сме... Махови кисъединител. За първи път. 10 години, поискаш повече. Найс, найс. Добре. Да разкажеш за Вегас. Най-после едно... Аз, защото много години те познавам. Много години откакто играеш покер. Според мен си един от най-добрите български покер играчи. Много Шо, неща си спечелил, доста си бил в някакви значи, така лоши серии. И то за по-дълги периоди. Така че мисля, че сега е, това е някакъв момент, в който вече си в добрата серия. Да разкажеш горе-долу как ти ги виждаш нещата. Ами, първо турнира беше в Калифорния, не в Вегас. Та лека възправност не мога да не те избазикам. Да. Естествено ти няма значение. Ами да, това, което го каза, е вярно. В общи линии преди 2 години нещо съзнах, че бъркам изключително много неща в играта си и почнах да работя над тях. Осъзнах, че емоционално не съм толкова стабилен, че не отлагам толкова много време за теоретична работа, че по време на игра не съм такъв, какъвто искам да бъда, че ежедневните ми дейности са малко по-различни от това, към които се стремя, и почнах да работя много в тази насока. Съответно, колкото повече играх, толкова по-комфортно се чувствах на маста. Премахнах доста от типичните грешки, които хората правят, нали. Намалих тилта, намалих взимането на такива емоционални решения, кой турнир да играеш, какъв кеш да играеш, кога да седнеш, кога да не играеш, когато не си в кондиция, и съответно нещата, нали, слабо даваха резултати и съм много щастлив от този факт, защото наистина, нали, hard work pays off, влезна в реалност и това ме направи много хепи.
Верно е, че съм имал супер тежки периоди през кариерата си, не един и два, но аз мисля, че няма как един покер играч да няма такива периоди. И точно те са, поне при мен и при много други играчи, точно те са периодите, които те правят по-добър, по-силен, по-здрав във всяко едно отношение. Те са периодите, които те карат да се замислиш над играта, над живота, над това какво целиш, какво искаш да стане в дългосрочен план, какво в краткосрочен и така нататък. Докато ти постоянно си в едно такова, аз съм бил в такова положение и знам как е, което припечелваш някакви пари, нали, има, така олегнал си, имаш си някакъв стандарт на живот, имаш си някакви парички, които може да си харчиш, нали, печелиш си по-малко, тогава никога няма прогресираш, просто защото ще сидиш в някаква комфортна зона и нещата ще опират до там, ти ще привикнеш до някакви такива малки успехи, малки доходи и ще се разочароваш много лесно от малките загуби, докато ако изпаднеш в един дълъг даунсвинг, ти много повече се замислиш над бъдещето си, над играта и ще си дадеш много по-правилна равноценка. И след като стана втори, то още да разкажеш за цялото преживяване там, нали, до финалната маса. 100% е имало някакви забавни инсайт неща. Ами аз отидох там на 16 февруари, ако не се лъжа. И директно другия ден почнах да гринда. Имаше сателити, енока, такива. Този турнир, който спечелих миналата година, де-факто. Него пак Playboy. Да, Playboy нещо. Този път беше малко по-различен. Той беше 1100 кинт re-entry. Него го играх 2-3 пъти, кеш на го, след това играх сателити за мейн ивента и през цялото време играех в общи линии и се опитах да се придържам към тези неща, които си бях възложил като план, нали? Спорт, хубаво хранене, анализ на ръце, въобще да навлезна в една така покер атмосфера. И съответно дойде мейн ивента и първия ден бях на някаква много приятна маса. Мейн ивента с 10 000 вход, нали? Да, мейн ивента с 10 000 вход. Играха го към 550 човека. И първия ден турнира ми тръгна добре. Завърших с малко над средния стак. Нямах особено трудни играчи на масата, неприятни ситуации. Въобще не така беше до третия ден. До третия ден всичко ми се развиваше по план, играех много фокусирано, много концентрирано, въобще подхождах към всяка една ситуация. Нещо, което направих между другото, даже не знам дали трябва да ви го казвам, но айде ще ви го кажа. Обикновено аз като си го помисля това, не трябвало е да го казвам. Да, но така е начало, съм прекалено готин. Ако играете без телефон, да си гледате на живо кой какво е написал във Facebook и Instagram, да, доста вероятно е да придобиете много полезна информация, която да ви помогне. Което се случва на масата да седеш. Да, да седете и да следите какво се случва аджеба на масата, докато играете покер. Това много ще ви помогне. Аз съответно бях решил, че това ще го правя от много дълго време, но нали самия процес по изпълняването беше малко по-труден. Те играх изцяло без телефон целия турнир и резултатът беше на лице, нали? В четвъртия ден имах доста тежка маса, отляво ми бяха 4 големи стака, опитни играчи, агресивни. Ами да, Джо Серок, Мат, един който играе, той мисля, че е бейсбол играч, който играе и хай ролери последно време, игра 300 кака фария. Той е американски рек, но не е нищо особено. Мат Баркли, мисля, че се казваше нещо такова. Джеси Матин, който също направи финалната маса. Те ми бяха директно в ляво 4 играча. Съответно, това много ми допадна, защото играех още по-настървено, когато знаех, че отляво имам много тежки опоненти, които са агресивни и които няма да ми имат толкова много респект към мене. Съответно, с малкия стак и изцяло кардет успях да взема максимално от всяка една ситуация и съм много, в смисъл, минаха ми всички буфове, платихаме когато трябваше value betвам и нали, много малко ситуации, но от тях извлеках максимума, което много ми допадна. А все пак играех извън позиция на 4 добри играчи с голям стак, нали, което никакъв шанс няма да ти е окей. Съответно обаче, за жало завърших деня с по-малък стак, отколкото третия ден. И вече в пети ден влезнах с 20 големи блинта, но успях да спечеля един флип в началото на някак без флипове. А свой поп на дами и станах вече голям стак. Там
като ми тръгна една карта. Без да се ги показвате вече. Да, смисъл, вдигнах Димитри Урбанович, нали, аз сам на десетки пак стандартен кулер. Да, то не е кулер, тя е стандартна ръка, нали? И вече е така супер неусетно, почна петия ден на 18 човека и бум, сме на финална маса 10 човека и аз съм втори по стак и викам, охо, супер. Дайте, и точно първата ръка сядам на финална маса и имам такъв един плей, който е антитеоретичен, нали? Много хора не биха ми го одобрили, но просто бях сигурен, че е правилен в момента. От буквално първа ръка сядаме 10 хендед, мидва сой дама, кари. Отварям и веднага ме 3 бет в един от тези 4 агресивни играча. Той имаше в този момент към 34-5 блинда. Бам! И с ICM, като включим в предвид тези големи пейаути, и с това, че аз имам голям стак и така нататък, най-правилно е само да плътам, може би, но аз реших, че там all in е окей. Той естествено снап фолдна, нали? Та, имах някакви такива много експлоитативни плейове, които правя, които целях хем да си запазя стака, хем да налагам натиск, нали? В същото време на този чиплидър Даймон Штърлиц, много добре си подбирах моментите и съответно станах на 6 хендед, вече втори стак, което, нали, вече при другите малки стакове ме предразполагаше да игра изцяло спрямо ICM и въобще не исках да рискувам, не исках да се заигравам големи потове и изчаках така, че да си стигнем 3 хендед и тогава се развикрих. Въобще не имах вече най-добрия сит на масата, защото бях директно отляво на чиплидъра и просто бях изцяло в зоната, поради това, че вече пети ден, шести ден подред си бях в зоната. Много е готино, защото то е телевизионно предаване и те го заснемат в момента, не се лайв стримва, нали? И са, може би, 100 човека персонал, с всичките там, нали, Тони Дънст, коментаторите, шефа на WPT, нали, целият персонал, 20 човека, снимачи, много камери и така нататък, публика голяма, нали, вдигнали се. Цялата зала, в която си играе мейн ивент, всъщност става една голяма сцена, на която си играе финалната маса. И при началото, нали, докато ти обявяват имената, малко така се прибовдига адреналина, нали, усещаш, че си направил нещо биг. И в този момент само щях да ми обявят името и казах, само си седнеш на масата и всичко ще се успокои, не се притеснявай. И в момента, в който седнах на масата и просто изключих цялото напрежение, въобще прайс пула не ме интересуваше. И си играх оптимална игра, имах много ридове на Дениел, съответно имах една ръка, която блинта стакнах 50 блинда с седмици с него и бях естествено прав, имаше сой 4 сютът и там, нали, се отвоих и вече влезнах много добре. Чувствах се много комфортно, докато играх с тях. Направих една много лека грешка, може би не трябваше колвам префлоп 1-3-5 с 8-7 off, ама да кажем, че на момента мисля, че е правилно. И като цяло играх много добре на хедзъпа, просто рънах много гадно. В смисъл, аз можех да падна още втората ръка, защото ме нареди флъш на фул хаус и то бекдор флъш на фул хаус. След това ми контрафит на стрейт флопнат с бекдор два пъти си пер на борда, той имаше там мидъл пера. И в общи линии всяка ръка така рънваше борда, че чиповете трябваше да отидат при него no matter what. Та нямаше какво да направи. И съм супер хепи. Накрая направихме сделка. Най-големият резултат в кариерата ми, нали? Имах си екшен от мене. Супер доволен съм. Просто не можеш какво да искам повече от този турнир. И така. Найс. И след това? Ми след това продължих да си гриндър, реших, че ще изследвам плана, който съм си заложил преди това и няма да се захласвам от това, че най-после е някакво. Да, най-после направих голям скор и дай сега да спра да я правя каквото да било. Просто ме си на телефона да постваме постоянно и да продължих, пиша. Продължих си да си игра, даже шотнах малко high stakes, напляскаха ме. На кеша? Да, играх 25-50 омаха примерно. И как пък те напляскаха, ти си от най-добрите? Не, в смисъл, аз рънах зле, те бяха супер стандартни ръце, аз не е нещо, което да се е случило невероятно. Ама всичко си беше балансирано, премерено, гриндих си, след това отил в Флорида, пак мейн ивент, пак финална маса, там вече беше малко по... Имаше някакви слаби на финалната маса, бях. Ми, не, в интерес на истината, аз Дан Колман имам много респект, той е много, много добър теоретично, но аз не го чувствах като някакъв много тежък опонент, в общи линии... Играл съм доста с Оливер Буске и имах представа, може би и той как ще играе. Аз мога да кажа, че той според мен Оливер Буске там е... Да, ами аз съм играл много с него и знам въобще какво му се върти в главата.
имаше двама слаби играчи, Робърт Мизраки също не ме притесняваше. Аз преди финалната маса му взех супер много ръце едно на едно, нали? Тъй че единственото нещо, което, нали, си бях казал преди финалната маса, че игра агресивно също Дан Колман, защото той ще играе с неговия стак още по-агресивно и ще не натиска спрямо ICM, защото бяхме трима много къси стакове. И си играх правилно и там, според мен. Аз съм много доволен, защото на тази финална маса стигнах с пълна клизма. Доста кард дед бях. Спечелих така, между другото, някакви един флип и там някаква ръка се дублирах, дед бях по-напред. Пазих си стака, супер консервативно играх. Въобще не съм предприемал нищо излишно и нещата се наредиха, нали? Доста спонтанно. Та така. Думал съм доволен от цялото си представяне, естествено. Няма как да не съм недоволен. Но съм най-доволен от факта, че положих усилия и те бяха възнаградени и си изпълних таргетите, които си бях заложил предварително. И най-после това е добър пример за това, че се показва, че като си поставиш някакви цели и си ги изпълниш. Да, естествено, да, нали, но това не значи, че всеки път ще си изпълняват тези цели. Нали, хората не си мислят, че всяка цена да работят и след един месец веднага ще се дадат резултати. В смисъл всичко е, нали? Не, те ще си мислят, че на тебе просто супер много ти върви заради това. Тук си имам и позитивна вариация, да, естествено, има си позитивна вариация. Аз си оценявам, защото хората, нали, гледат само негативната вариация. Аз в момента много добре оценявам позитивната вариация и знам, че ми се е случило нещо, което не се случва всеки ден. Аз и заради това казах, защото аз съм виждал негативната ти вариация. Да, да, знам. Играем супер и бъстваме и е тъпо. И въпреки това печелим и турнири, между другото. Еми да, то аз. Едно от нещата, на които дължа успехите си, може би, е, че действително лайф играта е много добра преценка за конкретния индивид на какво е способен и това много ми помага. И успявам, нали, да намалявам вариацията посредством това. И другите там, идваме тук, играем турнир за 500 лева, правим финална маса, ставаме в първи, втори, трети, ами да, то тиваме на EPT и подхождам... губим веднага. Ами да, ама ти трябва да подхождаш професионално към всеки един турнир, който играеш. Не мога да. Нали, смисъл, освен ако не пуснеш някакъв турнир, който ти е много, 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 много нисък и на него не играеш с цел да се забавляваш. Тогава уважавам. То това и други играчи се оказвали. А за напред плановете ти, Вегас? Еми да, за напред. А това Монте Карло и. Не, аз Амстердам. Като цяло не. Пътувах 2 месеца и малко ли много се натоварих доста, защото наистина играх супер много. И сега искам да си отпочина, за да мога да съм в кондиция в Вегас. Отделно, че имам много неща, които искам да направя. Ами да, не само в личен план, че имам някакви неща, които искам да направя тук тези 2 месеца и така. Иначе имам много оферни турнири. Монте Карло и... Не Монте Карло, не. Аз по-кещарз вече... Избягвам да им ходя по фестивалите, да, защото не мисля, че там в дългосрочен план хората могат да пътят. Аз заради това те питам, защото гледам, че са обединили с WPT специално за това. Еми те са обединили за конкретния фестивал, но те по-скоро обединението им идва това да не съвпасват графиците на турнирите им. Mm-hmm. Надявам, ако съвпаднат политиките им, това ще е много лошо за покер. Аз го бях казвал това още преди година и половина. Mm-hmm. Mm-hmm. Аз точно заради това исках така малко транзишън да направим и към тая тема, защото вече гледам, че си тотално краен към Старса. Еми, аз не мисля, че би им било доходоносно по никакъв начин. Това е една от основните причини. Другото, което е, че хората, те много покер играчи почнаха да го осъзнават това, че ако посещават фестивали на покер Старс, те не помагат да се промени това, ами напротив, те подпомагат, те подпомагат този фестивал да просъществува. И когато те дават 20% пейаути с такъв флет пейаут, който първо място е 40 пъти входа, просто няма как хората да печелят дългосрочен план. Това е елементарна математика, която не знам как хората не я разбират. Докато бях в Панама, този Пол Нюи, нали така се казва? Да, Пол Нюи. Беше, обясняваше, той блог гледаме написал, но докато бяхме там, той наживо обясняваше и бучеше постоянно за някакви неща. Съвсем нормално, той е много интелигентен човек и разбира въобще как се съдят нещата, той е бизнесмен, те неща на него са му А и Б. И беше такъв супер краен и пред всички хора крещеше и обясняваше как те са ги излъгали, как договорили са, ами, за някакви неща, така, не са спазени. То е станало така, знам конкретния случай кой е, на един хай ролер за 10 000 те са им... Нещо за пей структурата са, да, им казали, казали и за плайн структурата. Казали са им, че пей структурата ще е една, съответно след това са е променили по време на турнира и са е направили така, каквато искат да е те, и те заради това са на база, то е акумулирано това всичкото, не е нещо, което да се случва от днеска. То тази политика, нали, постоянно тя е против играчите, тя е против цялата икономика. Тя,
те, нали, всяка една лошотия, която се прави на този свят, е под презумпцията, че се прави с цел превенция, едва ли не. Тя е с това да се вкарат повече пари в икономиката на покера и да идват много повече играчи. Ма те всъщност това, което правят с тази политика, е, че те изкарват пари от икономиката, защото увеличават профита си. И това са две несъвместими практики. Да. И поради тази причина гледам, че няма да играем в Старса днеска. Ами да, избрал съм си един сайт, който в момента върви доста добре като политики, промотира онлайн ивенти, в момента прави един от най-големите фестивали, аз за жалост няма да мога да се оттам, защото просто много пътувах. А, това го гледах с 6 милиона паунда. Да, нещо, да, в Nottingham. Да. Нали, Party Poker, те си стар сайт, просто се възраждат. Техният изпълнителен директор за лайв турнири е Джон Дюти, човек, който е създал EPT, EPT, което всички помним и знаем, че беше най-якия фестивал ever. Надяваме се с Party Poker Live да се случи нещо подобно, върват в правилна посока, затова мисля да пробвам и сайта, който, нали, всъщност е отговорен за тези фестивали, въобще тази компания. И ще играем 530 High Roller и два турнира по 100, мисля, че са нокаут. Да. 100% ще играя много грешно, защото не съм играл онлайн от много време. Не задълбавайте! Въобще нямам представа каква е в момента мета играта, особено в нов сайт. Тъй, че, нали, очаквайте да се случи някаква. Да, не гледайте записа на това предаване като някаква библия на покера. Да, покера, да, нали, точно, смисъл, не очаквайте, че... А Даша показва как се печелят милионите. Решенията ми тук ще са 100% правилни. Да, ще игра за от интерес, от удоволствие, от това, че съм тук и се надявам, нали, да се получи поне продължителна сесия, за да мога да дискутираме повече ръце, да мога да си говорим повече и така. Ами добре, ако искаш да ги пускаме турнирите, аз гледам, че вече 130 човека се събраха, да? Ако искаш въпроси, първо мога да ти дам. И мога да отговорим на някои въпроса и ще ги трансферираме после към турнирите. Така, за кръка, да, здравейте на всички, нали, това го казахме още в началото. Не сте объркали датата, днеска е, Дашчето е тука. А между другото, само да ви кажа, преди съвсем да почна да чета въпросите, аз много пъти съм бил на такива ситуации, в които Дашчето гостува някъде, обяснява. Той е доста интелигентен и за покер, и за други неща, така че използвайте момента да задавате колкото се може повече въпроси. Сега е момента да се прави това. Не започваме в 8, започваме в 7. Така. Кой от двамата е Симо покера? Сега. Това е очевидно. Ще има онлайн сесия, да. Няма да е само мохабети. Общо взето няма някакви въпроси, да. Еми, постарайте се да зададете въпроси, че иначе... Той има дилей от 3 минути, сякато им кажем, че трябва да се постарат да зададат въпроси и ще стане ад. Еми, нека сме дошли да си говорим все пак, не да... Еми, ако искаш, разкажи иначе с тебе какво става. Еми, какво става? Игра, покер. Прибрах се тук преди една седмица, за Велик ден бях в Италия. За тази година си имам стриктен план, който мисля да си следвам, без да се повлиявам от резултатите и за до година ще видим. Какво става с мене? Информирам се за света, информирам се за покера, живота е интересен, динамичен. Така, преди да спечеля турнир, още възвърнах отново любовта си към турнирния покер, което много ми помогна също. Вече позагубено малко. Да. Не, че е позагубено. Аз миналата година също имах доста успехи. Въпросът е, че чисто желанието ми да се подобрявам, нали, се възвърна, което е нещо похвално за мен, нали? Да, защото желанието за развитие, защото тя е една вечна борба с мързела, според мен. Ми, тя е борба със себе си, да, дали е мързела или нещо друго, в общи линии обикновено опира до личности, такива дисбаланси в характера и в главата ти, които с тях трябва да се
с тях трябва да си изгладиш взаимоотношенията, нали? Джаред Тендор, гледам, че го четеш. Е, да бе, Джаред Тендор много полезни неща казва. Аз съм го прочел преди години, просто нещата вече съм ги осмислил и изпробвал и виждам, че работят. Аз даже в момента не мога да се сета някакви конкретни неща от книгата, но помня, че в момента, в което я четох, тя ми оказа доста силно влияние и помадрях не само, не само Джаред Тендор. В смисъл, чета психология, гледам лекции на такива водещи професори, които споделят най-различни мнения. Осъзнах, че двата еджа в момента, които движат покера, са теоретичния и психологичния. И въобще физопсихологичния, ако мога така да го нарече. Не е смисъл физиологията ти как се чувстваш в кондиция си и вече е психическия баланс, нали? Колко си окей в главата. И реших да наблегна на левия, т.е. на този, който е, нали, втория, не левия. На психологичния, нали. И защото мисля, че над него работят много по-малко хората, отколкото на теоретичния. И съответно, нещата се получават. Естествено, не загърбвам теоретичния. Казват, че всички се гордеят с теб, да не си толкова скромен. Пиене ще има, ти от Юбет пита дали ще има пиене, има, но нали ще в рамките на... няма да има някакви, нали, напивани идиоти. Има практика да се алкохолизира предаването ли? Да, да. То дори едно момче един път беше написал, брат му отишъл и му каза, бе, тая вечер се чуда къде да пие, той му каза, бе, вземи си, пий си вкъщи, пусни си, има едно предаване, те си пият там, хората вика всяка вечер. Нещо като... Е, това е готино. Хората искат да им дадеш едно кръгче с Ферарито, явно се включвате малко по-късно, да знаете, уточнихме темата, жълти вестници, няма истина. Има, да. Те, жълтите вестници работят на елементарен принцип, казват ви нещо, което знаете със сигурност, че е истина, и след това ви казват някакви простотии. И тъй като простотиите ще ви направят впечатление, ще се запаметят в главата ви и вие запомните. И защото сте чули някаква истина, те дори те и други хора работят на този принцип, всякакво замисля. Да. Много неща работят на този принцип. На този принцип работят много работи. Като цяло жълти вестници, освен да ги използвате за туалетна хартия, за разпалка, няма друга полза от тях. Те само могат навредят. Парти покер е затворен, но B-Win е отворен. Точно така. Цък. Играеш ли на стейк? Какво мислиш за стейк? Ми, стейка е нещо, което има много плюсове, но и много минуси. Игра на стейк, но имам и екшен от себе си, не малък, и съответно съм направил някакъв баланс върху това да пада отговорността и върху мене, и върху моя стейкър. И нещата се получават доста добре. Аз наскоро чух нещо от сорта на как на хай роларите, което визира турнири над 10 000 вход, или на супер хай роларите по-скоро, на тези над 50 000 вход, че 90% от хората били на стейк, други 10% били те ги стейкват. Те продават екшен в общини, да, това е най-разпространената практика в момента. Защото в Панама видяхме хора като Биг Хуни и още няколко такива, къде ги знам от Старса, те си продаваха екшен открито. Да, те много хора продават екшен. Ами те има някакви групички, които са стейкнати, някои, които са с договори и там някакви определени условия. Има някакви групички, които, да кажем, имат 2-3 хай стейкс играчи зад гърба си, които им взимат много голям екшен. Има някакви консорциуми, като това на ПАЦ, то не е консорциуми, такива съединения, 4-5 човека стейкват много хора и така нататък. В смисъл, много различни практики има в момента. И хората играят един турнир от 50к от 3% до 100% техен екшен. Да, няма как да знам. В смисъл, аз мога да гадая, нали, но и да предполагам, то ще е близко до реалността, но нямам точни данни кой как игра. Аз ако играя 50к турнир, едва ли би го играл на повече от 10%, 15-20% максимум. След този успех, нали? Две лица ТВ пише, поздрави, много е добре, когато е успял човек. Когато успял човек е интелигентен и културен. Благодаря. Да разкажеш как се справят водещите в предиобед. Явно като предиобед, покер подготвени, колко са... Аз ще открехна една малка тайна, че изрично ги помолих преди да кажа дали ще участвам на интервюто, да ми изпратят въпросите поради простата идея, че знам, че те
биха били некомпетентни в тази тема и биха задавали глупави въпроси. И заради това прегледах първо въпросите и те бяха доста удачни. Въпросът е, че темата се отклони малко или много. И те това правят. Да, по време на разговор, но се отклони в хубава посока. Ме ми допадна как се получи цялото интервю. Определено за хората, които не разбират от покер, се получи една продуктивна дискусия, която показа и двете страни, нали, разкри някакви неща за мен. Мисля, че се представяха на ниво в общи. Реално интервюто, аз го гледах, е едно от най-хубавите покер интервюта, така като... То дори не е интервю, ми е по-скоро да... Да, предаване. Определено не подходиха с някакъв вид снисхождение или така на малко критична преценка, нямаха го това така по-удръпнато и... Ти си пристрастен към комара. Да, и... точно така. Напротив бяха, вау, много се гордеем с теб, нали? Много се радваме за успеха ти, как го постигна, разкажи ни, това е нещо различно, нещо за което не знаеме и съответно, нали, получи се окей. Искат да те попитат как стоят нещата с визата за САЩ. 10 годишна. Визата за щастие се взима в квартал Лозенец, тук малко по-нагоре. Подават се документи, $240 май е таксата. Дават визи. Ти имаш някакви интересни истории там. Давайте ми виза или да си хоря там. Аз имам, може би 5 или 6 пъти съм ходил на интервю за виза последните 10 години. Първите 3 пъти ми даваха едногодишна. Преди това бях на бригада. И четвърти път ми даваха 10 годишна, обаче ми откраднаха паспорта и чантата в Америка. Съответно, да, за новия паспорт, за да ти дадат пак виза, не могат да ти я прехвърлят от предния. Ми трябва отново да интервюеш на интервю. И отново отидох, отново ми даваха 10 годишна. Нали? Парадоксът е, че след като спечелих брейслета 2013, тогава почнаха ми дават 10 годишни визи. Допреди това само по една година. Като ме питаха, с какво си платиш пътуването, очакват да колко далече си стигнал, колко далече си стигнал на тези турнири в Вегас, и като ми казаха, ами първи съм ставал, а добре, 10 годишни визи. Очаквали са да боснеш явно. Добре, това не, това не прекъсна микрофона, това е истински съксес. Браво! Преди време този мув означаваше, че няма да имаме микрофон повече, но Геро... Ми, много са ми дълги краката. Геро е работил. Малко като повторение, като тая за стейка, той Даша го каза, той направо ще го кажа, защото следващия въпрос е дали от тези турнири си продал процент, специално тези, които спечели. Да, естествено. Аз всеки един турнир, който играя, имам раздаден екшън. Не е малък, поради факта, че аз съм много повече от към сейф страната. Не искам да съм, нали... Да лиснеш каната и да... Да, не искам да играя на 100% 10 000 долара турнир, защото знам как се тичат нещата и като тръгнат на обратно, не, към печалба. Две лица пита. Да пита. След колко изиграни ръце може да се прецени дали да качиш нивото на Cash игри 6 Max No Limit Hold? Аз не мисля, че ръцете бих определящия фактор, колкото уменията и знанията. Тъй, че няма конкретна бройка ръце, която ще те накара да смениш нивото. Ако биеш едно ниво, на което играеш за голям семпъл, примерно за 300 000 ръце, да кажем, сега това ще стане автоматично... 300 000 ръце е даже малко. Много е малко даже. Ако, нали, зависимо с това игра играеш, но ако да кажем, ако играеш холдем, 300 000, 400 000 ръце и биеш нивото и имаш банкрол, чувстваш се добре, мисля, че тогава можеш да го качиш. Какви са най-добрите методи, които използваш за подобряване на играта? Пита Арсенал 1, 2, 3, 4. Най-добрите методи? Да, и те са много, те са при положение, че аз мисля, че в покера има много фактори, които могат да повлияят върху подобрението на играта. Ти трябва да избереш кой от факторите си я тренираш. Да кажем за теоретична работа в играта, че би било да се ползват софтуери, да се смята на програми. Както така да дискутираш ръце с покер играчи, да виждаш различни перспективи и мнения, да взимаш под предвид как мислят играчите, срещу които играеш, да дълбаеш в тяхната психика съответно, да преглеждаш хенд хисторията
на най-различни играчи, своите хенд хисторията. И друго вече да отделяш внимание на това да си, докато играеш, концентриран, фокусиран, и това вече е много индивидуално при различните хора. Някои хора, нали, процесът е един, при мен е друг. Бих казал, че ако отделяш време за това да се чувстваш добре и да отдадеш нужното значение на покера и това да осъзнаеш, че ти е работа и да си много отговорен към него, са едни от основните неща, които могат да те накарат да промениш нагласата си и качеството на игра. Някои от хората приеха напълно буквално нещата да задават въпроси. Има въпроси тип, кога ще се срине долара напълно. Другото въпрос не е лош. Той не е лош, ама. За жалост няма как да знам отговора на този въпрос. Идея, че хора ще залагат сега, те само някакви предположения, ама не искам да ви вкарвам грешни мисли в главата. Къде препоръчваш да играем онлайн, след като не одобряваш Старс? Пламбо 21 опит. Има много други сайтове, не знам. Зависи какво ви си играе, къде играете. Аз Старсън не казвам, че не го одобрявам изцяло. Вие може да играете онлайн там. Играйте там, където печелите. То е много просто. Там, където губите, не играйте. Или играйте, където ви предлагат най-добра сделка. Също не е лоша идея. Да, играйте, където условията са най-добри за вас. Защото някой играч, като играе 20 или 50 НЕО и си получава ни 35% рейкбек всеки понеделник, каквато ни е сделката в Natural 8, например, би ви идвало не лошо като бонус на банкрола. Всеки случай. Освен книгите, какво друго прилагаш за психиката? Пита Хорнет. Това е нещо, което отскоро се запознавам с него и не съм много наясно кои са нещата, които ми подпомагат да си подобра емоционалното състояние. Определено едно от нещата, които ми помага, е да чета теми и да гледам видеа, свързани с емоционална стабилност, емоционална интелигентност, чисто такива теми, свързани с, ако щеш, мотивация, сила на волята, колкото и банални да звучат, в интерес на истината, някои от тях наистина помагат. Да се опиташ да си изградиш едно такова критично мислене към себе си и да се наблюдаваш отстрани по време на игра, на сесии, на такива дълги периоди, в които губиш, и на база на това да си даваш равносметка, нали, е много важно според мен. Ако не си... Самоанализите ми. Да си правиш самоанализ и да искаш фидбек от някакви хора, защото, нали, то не си направиш самоанализ и да си кажеш, абе, окей, тук играеш. Не ми вървя, аз съм много добър. Не трябва така. Смисъл си много откровен към себе си. И по това е много начин, трудно. И по този начин ти ще си подобриш психиката, защото като виждаш, че надаваш всичко от себе си, и като виждаш, че губиш, ще се, нали, мотивираш от това и ще видиш, че заради тебе стават нещата, а не заради късмета. Но не мога да дам категоричен отговор, нали, кои са нещата, които подобряват, но това е, в смисъл, ако щете гледате лекции на някой професор, който говори за емоционална интелигентност, въобще за психическа стабилност, това са едни от нещата, които в днешно време помагат не само на покер играчите, ами на всеки един предприемач, нали, някакъв такъв високо рисков бизнесмен, на хора, които имат по-напрегнато ежедневие, нали, въобще перспективата ти за света, за покер, какво място има в него, те много повече могат да ти помогнат върху това да си балансирам психически. Тилтюбет пита, кое е най-готиното място, на което си ходил? Ами, може би Бали, бих казал, защото аз много обичам природата. И... Аз съм имам приятели, които са ходили на Бали, и те казаха, че е много яко там. Да, смисъл, места, които са свързани с нова природа. Къде е другаде много ми допадна? Сега в Италия много ми допадна. Соренто, Позитано и така нататък. Там също е много красива природата. Сега това ще станат най-посещаваните италиански градове. Те са си от българи. Е така е, че са посещавани. DPI 1996 пита, някоя готина книга да препоръчаш, може и да не е свързана с покер. Ми, Фокус на Дениел Голман. Фокус. Утре изкупена в София. Да, има я в сила, ако не се лъжи. Феноменът 1.8.4. Феноменът 8.4.
Искам да питам Симо какво мисли за програмите за покер, дали има бъдеще в тях или е по-добре да се тръгне без тях. И дали покера ще бъде по-добре без тях, защото гледам много хора ги използват и се губи чара на покера. Ето каква чар на покера, какво значение има? Вече всяка една сфера на, на всичко на този свят зависи от някакви види, видове софтуер или програми. Та, те са неизбежно перо от бъдещето ни според мен. Много важно е да осъзнаеш покера без софтуер и когато напреднеш, вече да намериш правилното му приложение. Защото ако ползваш един софтуер без да взимаш под предвид много други фактори, той му да ти изиграе лоша шега. Въобще ни, една информация, която приемаш, не е задължително да ти носи дивиденти. Един софтуер може да ти предостави хиляди неща, хиляди информации за най-различни тенденции в играта на даден опонент, но това не значи, че ти взимайки ги под предвид, че правиш правилните решения. Но софтуера мисля, че е основен за изключително много неща. В смисъл, не само в покера, ами навсякъде. Той дори... Просто защото компютърните изчисления не могат да бъдат направени от човека. Стоян обясняваше как покера, ходе менеджера, например, той ти помага за това ти да трупаш дата база данни, която след това да анализираш. Тя, то няма как да стане, ако ти не ползваш софтуер. Това е много от основните неща, да. Невъзможно. Дата, няма как да запомниш. Дата базата се прилага в целия свят, във всички индустрии и сфери. Да, тя се използва много неща. Че може да се прави много добър анализ на база нея. Да, защото се прави статистика, нещо, което вече се е случило стотици хиляди пъти, то просто се анализира каква е тенденцията в него. Да, така е. Нали, доста поздравления има в стил супер си, продължавай да се развиваш същия дух, да се стремиш към най-високите върхове и така нататък. Това са много от съобщенията. Радвам се. Да, се да придавам и нещо към вас по този начин. YouTube-ът пита, може ли при настоящите политики на мрежите парти покер да изпреваря като трафик стар са близките години? То това може да се разшири като въпрос другите мрежи и зали, дали могат да изпреварят Старса? Еми, напълно възможно е, естествено. Мислили ли сте преди 10 години, че BMW ще изпревари по продажби Мерцедес? И че Volkswagen ще изкупи три от най-големите компании за... Абсолютно всяка една компания в краткосрочен план може да изпревари друга на база това колко е иновативна, какви политики прилага във всяка сфера. Едното момче пише, че скоро ще спечелиш мейн евента във Вегас и ще дадат 100 годишна виза за щатите. Ивичко пита, здрасти, нали, каза здрасти, добре дошъл. Какво би посъветвал онлайн играчите да се ориентират ли към лайф играта или като тема, като цяло между лайф играта и онлайн? Тоест, какво би препоръчал, да преминат ли онлайн играчите към лайф с оглед на това, че условията за онлайн игра спадат? И кое мислиш, че от двете така е по-удачно? Аз мисля, че за да си добър и комплексен покер играч, който вади парите си, играйки покер, ти несъмнено трябва да си успешен и в двете сфери. Това е много важно. Онлайн можеш да придобиеш знания и да изпиташ ситуации, които на живо няма да ти се случат толкова често или никога. На живо може да придобиеш знания и умения, които да ти дават много правилна преценка за конкретния индивид. И въобще, това са два различни свята, малко или много, но те, всеки от тях може да ти даде плюсове. Въпросът е ти да ги асимилираш и да ги вземеш. Нали? Аз не съм фен на това, ще игра само онлайн или аз ще игра само лайф. Най-добрите играчи са навсякъде в общините. Те искат да са и онлайн, и лайф, защото знаят, че могат да приложат нещата, които знаят от лайф в онлайн и обратното. Има въпрос от къде си купуваш фанелките? Няма спомен, човек. Аз го видях този въпрос даже преди това. Това много пъти се върти в... От щатите си ги взимам някакви, ама даже не пълно магазини. Нищо специално не са, просто ме кефи, какви са на вид някакви улибов. Аз не специално гледах да съм с някаква по-така неутрална фанелка, защото знаех, че адашчето ще е шарен. То аз май миналия път бях става, даже малко тъпо ми стана. Не е умишлено. Не е фанелката за стрим, това знае. Просто фанелката това беше в гардероба. Жорката 88 пита, може ли да обясниш повече виждането си за спорта, че не е успял да те разбере по време на сутрешното предаване? Ами не, аз казах, че
това, че съм спортувал като малък, по-скоро ми е донесло и ме е привел във вида, в който съм в момента, демек, широки рамене, гръб, ръце големи, които не мислят, че са най-здравословния вариант, в който едно човешко тяло трябва да бъде, чисто от здравословни гледни, от здравословна гледна точка, даже не толкова от визия. Нали, визията, да кажем, че е толкова индивидуална, при всеки може да се възприеме. Но в момента, в който си с по-големи размери на рамене, на гръб, вече почват да стават някакви деформации по гръбнака, които не са много окей. И заради това, нали, иначе спорта е напълно необходим. Той е като храната, като ходенето от туалетна, като пиенето на вода, според мен. В момента, в който човек излезна от форма, при него всички биологични процеси започват да са по коренно различен начин. Естествено, някои хора могат да живеят цял живот без да спортуват, но аз ми доставя удоволствие. Помага ми, караме да се чувствам по-добре, отколкото ако не бих спортувал. Въобще толкова много са плюсовете, които мога да взема от спорта, че няма на къде. Той ми създава дисциплина, хиляди неща са. Спорта, според мен, може само да помогне, нали, ако се прави в някакви разумни граници. Няма един успял човек, който да съм чел автобиография или да му, yeah, да му следа, е да му следа, каже, спорта е необходим. Всеки казва, нали, като казва как му тече ежедневието, ми ставам сутринта, да кажем, и отивам 30 минути в фитнеса, 1 час, нали, важно е да правиш нещо всеки ден, просто кръвообращението ти почва да става много по-различно, избягваш много такива здравословни превенции, мога да направиш, които в противен случай, нали, не са... Просто няма научна литература, която да каже едно лошо нещо за спорта, когато е в граници, нали, естествено. Да, преди да стане изручно, да, нали, да прекаляваме. Да, преди да се маниачиш в някакъв спорт и да искаш да станеш професионалист. Можеш ли да дадеш някакви съвети за подобряване на концентрацията и фокуса по време на игра? Ивичко, това предполагам визира и част на това с... Да прочете книгата, наистина. Фокус на Дениел Голман определено може да подобри концентрацията по време на игра. Иначе неща други са да се следиш докато играеш и да виждаш какви сти грешките. Това е много труден процес и може би трябва първо малко себеосъзнание, но достигнеш ли до него... Наистина, като си разбереш грешките отстрани, какво правиш по време на игра, защото аз дълги години съм играл онлайн. И в момента разбрах, че след втория час просто не играя както играя първия час. И това е защото се натрупва някаква умора, става някаква механична дейност и така нататък. Съответно, приложих почивки. Нещата се подобриха. Осъзнах, че като стартирам сесията с 5 стака назад, е много вероятно да не спечеля нито един стак повече, ами да загубя още 5. Просто защото вече емоционално не съм добре и, нали, гледам в такъв момент, ако започне сесията, да се овладея емоционално, да взема под предвид, че съм тръгнал назад и да играя фокусирано, да се абстрахирам от резултата, но при всеки е много индивидуално. Трябва да можеш да се гледаш отстрани, за да си подобриш фокуса и концентрацията и естествено трябва да си в кондиция. Не може да си изморен от 10 часа ходене в планината, примерно да седнеш да играеш и да си фокусиран. Нали? Ежедневието ти е нещо, което ще окаже много влияние върху фокуса и концентрацията ти. Аз изпълням едно време, имаше някакво твое интервю, като беше спонсориран от Старса или то филмче, беше нещо за тилта. Ти обясняваше как ти не тилтваш. Да, също време бях супер тилт. Нещо и такова, и в същия момент в казиното съм виждал даже, аз какво играя тук? Кво е това, бе? Бягайте от тук, нали, дай не руля. Нещата се променят. Беше скандално и в същия момент гледам филмче и аз не тилтвам, аз не се ядосвам. Такова, какво става, това да не е брат ми, не знам кой е този човек. Николов пита, когато играеш онлайн кеш игри, по колко часа сесии правиш гордо? Зависи къде е игра. Понякога правя по 2-3 часа, понякога правя по 8. Въобще ни това са ми такива средните сесии. Или правя кратка сесия, 2-3 часа максимум, или правя много дълга сесия от 8 часа. Можеш ли да направиш сравнение между лайв кеш игрите и онлайн кеш игрите, горе-долу кое на кое ниво отговаря? Много труден въпрос. Аз съм на принципа, че хората, които накаяме играят 1-2 лайв, това има регулярната игра, едва ли ще могат да бият 25-50 цента онлайн? 100% няма да могат. 99%. Съответно, хората, които играят 5-10 лайв, най-вероятно няма да могат да бият 1-2 онлайн. Също много.
Въпросът е, че аз това казах, това пак са два различни свята, които нямат нищо общо. И един онлайн играч, който бие 1-2, не значи, че ще отидеш и прасне 5-10 лайф. Също, да. Защото те различни неща, според мен, се изискват, за да си добър във всяко двете неща. Да, точно, това е причината. Ти можеш да си много добър онлайн математически да подходиш към нещата, ама ти на живо ще направиш за вечерта 50 ръце. 100 ръце, колко правилно, ръце ще направиш? Правилно. Предлагам да вземем 3 минути почивка и да почнем с турнирите, а по време на турнирите ще отговаряме и на въпросите. Добре. Сега се връщаме. Не отивайте никъде. Малко по... Да. Че? Е, виждаш ли? Е, F3 няма никой. Той е F4, значи това. Да. Е, виж, може да си ги направиш е така на целия екран. Връщаме се обратно. Как? Е, сега, цъкни F3. Ето, виж, може да вземеш и е тук по е това да си я нагласиш. Да. Ще станат нещата. Да, супер са така. Да, може да си ги, ако искаш да си ги разшириш. Може и така. Записахме, какво записахме? 530 high roller. О, Юрасов. 199 ни е на мат. Да, този го има и в това. И в Старса. Юрасов. 530 high roller. Аз даже не знам какви са турнирите, които записах в интернет. 55 Big Bro. Да, имаме 530 High Roller, който ще
Е, този турнир имаме 55. Биг Бро, той тя най-в едно, мисля. Нокаут и 100 прогресив нокаут. Аз прогресив нокаут не съм играл никога, това е пълен ужас. Е, супер е. Прогресив нокаутите са много готини. Значи, в момента не знам къде се намирам. За първи път виждам тоя софтуер. Да знаеш, че трябва по принцип, ако можеш и да превключваш между маси. Да. Дано да не отпаднем първата ръка, която играем като миналия път на големия турнир. Тук турнира е малко по-дип и по-трудно ще се случи това, но да, възможно е. Сега е 100 топ ер топки, къде е трудно вече. Когато свикнеш малко с това, мога да подновя въпросите. Да, разбира се, аз мисля, че вече съм комфортно и би трябвало да мога да отговарям на въпросите и също време да игра. Ще коментирам и по ръката, но... До тук за момента беше очевидно, нали имаме топ ер, топ кикър, няма да фолдим. Борда е такъв, че... И сега тук въобще имам две опции. Едната е да блофирам, да обърна ръката на блоф, другата е... Нали да чекне, да се надявам, че имам showdown value. Въпросът е, че... Точно тази комбинация не мисля, че е най-удачният вариант за обръщане на блъв, поради... Да знаеш, таймбанката няма да се пусне, ако не цъкнеш горе в средата. Над тотал пот се появява едно. Да, той най-вероятно ще ме плати. Къде? Е, виждаш ли къде тече тотал пот точно по средата на масата? Да. И над него се появява бутонче за таймбанката, когато искаш да си я ползваш. В този сайт е така. Аз не знам дали съм ти казал, ние в този сайт играхме 3 турнира, записахме с Диди и ние го спечелихме. Така ли? А да, бях чул за това. Дори мисля, че е този The Big Bro. Може ми, дано и ние нещо да направим от този сорт. Не, че искам да ти поставям някакви високи, нали, летви. Е, ти вече ги поставя. Да, въобще ние се ориентирах върху атмосферата. Мисля да не регистрирам повече турнири, защото ми станат прекалено много и няма да мога да се ориентирам и да дам качествен анализ на ръцете, така че за сега, да, нали, да. Оставаме с тези три турнира, ако отпаднем, може да запишем нещо друго. Ми може да подновим въпросите. Пламбо 21 пита да препоръчаш книга за покер. Ми книги за покер последно време, освен Mental Game of Poker, не съм чел от много време. Доста повече видеа се гледат. Доста повече видеа се гледат, четат се някакви стати. И това е в общи линии. Добър вечер на всички, които сега се включват. Тъкмо започнахме с покера. Не с Simo Покера, а с играта на покера. Да. Играеме 530. Сега има сой 10, като отворихме на бутона големи блинтни плати. Той на този борт има много повече комбинации от нас. Мисля да фолдна, тъй като мога да блъв кетчвам, но предпочитам да блъв кетчвам някакви по-слаби айсхава, може би, не знам. Като цяло онлайн предпочитам да играя малко по-тайт, тъй като не знам каква е динамиката в момента. Въобще не знам какви са играчите, не им знам никовете, нали. Това естествено е много професионално и никога не го правете. Сега да играете турнири в нов сайт, за първи път и те да са възможно най-високия турнир в сайта. Без да имате конкретна представа какво ще се случва, нали? Какви са играчите, да играете без худове и така нататък, нали? Това не е желателно. Един леко странен въпрос. Да. Преди 20 години, ако изкараш подобни пари, ще се намери някоя мутра да те изнудва. Сега има ли подобни неща или сме далеч от тези времена? Не знам. Те изнудванията вече имат толкова много хора с толкова много пари, че ти може да си харесаш, всеки да го изнудваш в общини. България 900 пита, нека Симо да разкаже как се е развил в покера от началото до сега, как е започнал началните си стъпки, по-сбито, нали, 2-3 минути. Не е нещо много да се разпростираш. Еми, началните ми стъпки ходих... Аз ще засичам. Ходих по казина на живо. Нали, най-началните стъпки бяха, когато въобще покера прохождаше в България. Имаше събирания по някакви клубове.
гледах, играех се фри роли, гледах някакви такива тематични материали, в общи линии това беше. Лека по лека почнах да ходя в казина на живо, почнах да играя. Повечко на живо, нали? Събрах някакви пари. Спечели една томбола. Същевременно, нали, се информирах в интернет какво случва с играта, гледах начини, които ще ми подпомогнат да играя добре, нали? И винаги съм бил много по-консервативен от към банкрола си, не съм се мятал на високи игри. Оттам дойде 2010 година, турнирите така или иначе ги... ми бяха привлекли вниманието и се ориентирах към турнирите, съответно от там нататък винаги съм бил така много фокусиран в играта си, много съм отделял внимание, време и нещата си ставаха, нали? Я ми дай мишката само за малко. Няма да играя ръце. Добре. Тук и на другите турнири имаме малко ситуации. Опа, да, защото показва АПМ-то едно време от Age-а, влиза в действие. О боже, чакай, че има някакви ходки и тук аз съвсем се обърках. Ех, да. Еми, с това между трябва доста да внимаваш, да. Че така си фоднахме на сата няколко пъти. Това без да искам се получиха тези неща, ама то май добре се получи. Не знам, що чекнах. Тук аз съм бетнал един блинт на флопа май. Да. Еми, тя тази ръка, анализ, няма какво да се прави на нея. Тя е някаква супер извратена. Шиковаме и ще се надяваме шиковаме, да... Шиковаме и шиковаме ривъра на този ранаут. Просто някакво се направи друго. Това е 109-ката прогресив. Еми, да, са казваме ни стандартно. На търна. Няма много какво да се направи. Осмачка. Да. Тя ръката така или иначе ще да се разтече по същия, даже може би ще да сгол повече по толкова бетне, но както и да е. Имаше въпрос от Facebook да разкажеш нещо яко за някой турнир в Вегас. На хора, на които не са били като момчето, което задава въпроса, ще им е интересно. Това го задава Пенчо на... Някоя интересна случка от Вегас. Трябва да имаш се някоя. Ми, един път се вкарах... Това не беше ли поп 6 пъти? Една попика. Един път се вкарах с по-добрата ръка срещу един играч на мейн ивента на WSOP. А не, имам една друга по-смешна история, май е тая да разкажа, че сетих вече. Съответно, той ме се казва на ривъра и почна да ми вика fuck you, fuck you, fuck you. Което аз изпаднах в див шок и тръгнах да викам фора да му дадат пеналти и да го банят, но в същото време дойде един добър играч при мен и ми каза, вика, той е по-оферта да е на масата, отколкото да е извън масата, защото беше супер риба. И аз се замислих, че е прав и съответно се успокоих и не викнах фора и след това го стакнах. Но... Само като седи ти как набираш на хората. Беше много смешно, защото да, нали, аз се ядосах видимо от това, че ме съкаутна, защото той беше най-антипатичният играч на маста и той стана и почна вика fuck you, fuck off, при което аз вече е така, не знаех къде се намирам, ама задържах се и взех рационалното решение. А един път, пак на мейн ивента на WSOP, един човек с една така голяма раста извади една химикалка на масата и почна нещо да върти да си играе с нея. При което аз съвсем случайно усетих някакъв парализиращ газ как ми влиза в носа и ми залютява на очите адски много. И това е точно на бъбъла на мейн ивента в Вегас. При което станах, почнах да кашлям, исках вода, цялата турнирна зала почна да ме гледа мен и още и момичето, което беше до мен също, нали, което играеш, защото и двамата бяхме в едно и също състояние. Ай, на нея нещо. И едва ли не, аз си помислих, айде, атентат тук в Америка. Пуснаха ни някакъв газ, чао. А ситуацията беше такава, нали, след това мина ми това и се оказа, че човека е бил с такъв нервно-паралитичен спрей и просто в химикалката е натиснал без диска, защото негов приятел я оставил в колата и той не знаел какво е и сега да види какво е и разбираш и ме напръска с този спрей.
което беше много смешно, нали? Ама... Ама сега ти е смешно. Да, сега, тогава кашлях, давех се, трудеше ми на очите. Ей, всичко правят да те спрата, да. Да, всичко правят. Ще им се разкаже играта, скъпо ще си платят. Ех, ех, ех. Това беше найс. Аз имам една готина история с тебе. Тогава много се бях очудил. На някакъв турнир имаше един, който аз тогава отразявах турнира заедно с Мария. На EPT в Прага, може би. И на един от турнирите отразяваме. Има един, който така сега по-едър е, нали, човека. Обаче постоянно разбутва тея до него. О, да, това бута десния, смеш. Бута левия, бута каза ми, де ти малко нататък, де ти малко нататък. И е супер такъв досарен. И по едно време виждам Адашчето как се задава. Местят го явно на тая маса. Сяда до тоя пич. И си знаех, че само чаках тоя да го бутне. И Адашчето да си подрежда нещо. Чиповете идват, ръка раздават му карти. И тоя фолдва, Адаша си гледа карти. И она го бута и му вика малко нататък. Адаш, ай, ти няма да му буташ. Няма такова. Какво е това? Ги с тия бутънки. Стана супер, супер панаир там нещо. Да, ми бъде андер... Да, така беше. Той тук не те виждат сега. Ага, извинявам се. Е, тук фолднахме дама и вале. Under the gun, да. На турнир може и да го отворите, ама така как сте по-дип, не е желателно. Аз тогава бях много впечатлен как реално Адашчето не му отстъпва на никакви такива деца правят на интереси. Не, бе, просто има много простаци. Трябва да мога да разбираш кой е простак и кой не е. Не мога да позволяваш всеки един простак да си прави цялата... гама и аранжимент от глупости. Нали, трябва да има някакви мерки, някакви граници. Той сега иска постоянно да се бута с хората и на него да му е комфортно на дебелия гъс и ми няма как да се случи това, защото и моят гъс не е малък. И затова трябва да има някакво... някакъв баланс. 7-2 от различни бои. На другия Адаш. От една боя са, бе? Да, от една боя са, грешка. Ще ги изпуснем да ги играем. Нали, не е особено добра карта. На мен е барона като водна 7-2 си видят, ми вика, аре бе, защитак, играй някакви ръце. Да видим на тебе дали ще смей нещо да кажа. Изчанчен БГ е написал, че два живота може да живее без да спортува. Възможно е, възможно е. То всеки може да живее без да спортува. Въпрос е, това е разликата между едното и другото. Пише, че си... А, добре, това е феномия фолд, бе. Да. Ако значи не, трябва да, може... Трябва първо да рейзвам, после да сменям. Да, окей. Okay. Да, нещо е такова. Аз мога да ти ги сменя. Ако ти цифрите ползваш, мога да ти ги направя с QWR, примерно. Сега ли? И, може и набързо. Ще се оправя, ще се оправя, няма страшно. Просто ще рейзвам с копчетата, пък ще натискам. Има комбинация от въпроси и направо хората от чата им отговорят. Питали са, Васил Ненчев е питал, ще има ли Ферари giveaway за приятел, питам. И Инърбиста му отговорил, ми толкова има, той си му стане като герб в предизборна кампания. Да. Доста добър отговор. Обещавам, ако спечеля още един турнир, вдигам пенсиите. Средната работна заплата увеличавам. Чакай, да, ще ти лапаш по 80 хиляди, той човек от милионер стана му. Важно е желанието и обещанието. Обещанието няма значение какви сте реалните възможности. Трябва да обещаваш и да си вярваш, че ще стане. Да. Ще стане. Голдайл пита, как се спортува като играеш до 6 сутринта почти всеки ден? Стероиди въпросително. Спиш 8 часа, ставаш и отиваш да спортуваш. Не виждам какво му е тъч. Ти може да играеш до 9 сутринта. Въпрос е по колко часа играеш, по колко часа спиш и колко ти е свободното време. Все от някъде ще остане нещо, да знаете, да не го, да не правим разбивка. Наскоро имаше тема в форума на Grinders. Един обяснява как живеел с 3-4 хиляди лева на месец, един му обяснява как живее с 1000 лева на месец. И то с 3-4 хиляди му вика, няма как да е това вярно, разбивка му направи. Разбивка му направи на 1000 лева, дори му направи разбивка на 12 000 лева на година, за да сложи такива годишни разходи като каско и гражданска отговорност и не знам си какво. Та може, възможно е. Доказано. Да, обясняват как Рони Осъливан бягал всеки ден по 10 км. Спорта бил здраве, винаги помагал. Симо, ева, ти правя, че си толкова сдържан емоционално,
и си мериш приказките. Продължавай същия дух да бъдеш стойностен човек и нарбиист. Благодаря, благодаря. Не съм много сдържан емоционално по принцип, но опитвам се, нали, все пак. Това е някакъв вид възпитание също така. Ти ако само бучиш насякъде, викаш и говориш тъпоти, то това говори за това, какво ти е възпитанието, колко ти миро гледа. Така е. Но не е и много лесно. То, в смисъл, това не е нещо, което някой човек, ако е сдържан и задължително и ти и вие може веднага да сте сдържани. Да, естествено. То си е до тренинг. Някаква много голяма тема за Рони Осъливан се заформила след това, че тича по 10 км на ден. Еми хубаво. Останалите хора са, ами той е наркоман, той не го слуша главата, то снукъра не било спорт. Не, не. Вече в днешно време се разбира всичко, което има включена здрава психика и конкуренция, нали, е някакъв вид спорт, може би, не знам. А, доста голяма част от зрителите искат да си купят екшън. Ми то вече аз си купувам голяма част от екшена, тъй че трудно ще се намери. Ако има ситуация, бих... Е, сега Даша, ако гледа, дефендваш 9.2 с пъти и 7.2 с пъти и ги хвърляме. Какво правим? Еми 9.2 е по-високо. Тук сме блинд на блинд. Преди малко бяхме също under the gun. В общи линии... Значи не е само до картите един вид. Не е само до картите и позицията оказва влияние. Чекче. Това стоя е много гадна карта, принцип, но и имам или да блофирам, или да чек бек на... Тайм банката там горе, да знаеш. Аз ще предпочитам да блофирам, защото... Шоудаун валюто ни граничи към Шоудаун земята. Шоудаунто ни е почти 0, да. И ще бет на бик и ще влезе на уин на ривера, може би. Бием някакви безумия на шоудаун сорта на 5-4 спути. Е, тук вече... Улесниха на. Тук вече няма какво да направя, да. Бетах прекалено бик на търна, просто защото исках да репрезентирам поп, нали, който иска да влезе на all-in на ривера. С поп така щях да изиграя. Но човек просто има шанс, има най-вероятно на сол и вече не мога да... В смисъл така изигра на ръката някакъв кола. Той просто тук понякога можеше и да влезе all-in на ривера, ама той дойде най-гадния ривер просто възможно. Аз на тая маса реално фитнес G и KBS Атилт съм ги виждал преди най-вероятно са регове. Да, възможно е. Ние направихме късна регистрация на турнирите, съответно сме малко по-шорт, ама няма какво да се прави. Ако имаш финансова независимост, това е въпрос на Исивинов 9.2, и играеш за себе си, и трябва да избереш формат за игра между PLO Cash и Hold'em турнири, на кое би се спрял? Предполагам, че въпросът е за лайф, нали става въпрос. Те в момента са двата най-доходоносни варианта според мен. PLO Cash Hold'em турнири. Да. Та... Не знам на кой бих се спрял. Тук отворихме попи 10 карини, 3 бетнаха веднага. И то доста малко. И то с малък сайз. Кол е това според мен, макар че определено не съм хепи да кол на тази ръка извън позиция. Да, и главно, защото сме от АГ и на 3 бетката, като сме от АГ. Да, но въпросът е, че сайза не беше кой знае колко голям и от 2.5 блинда на по-малко от 7. Що го да ще бъде сайза? Да, сайза беше много малък, аз заради сайза и аз бих платил. Да, тук вече на тоя флоп някакво да правя. Изи флопче. Тоест ти би играл и двете. Това ли е отговорът? Да, аз бих играл и двете по-скоро. А това е и за онлайн, и за наживо. Да, да, и за онлайн, и за наживо. Звука спрете на покера. Да, аз го намалих. Би трябвало да няма вече проблем. Юрасов 1990 бил Димитрий Юрасов. Да, така. Беларусен, Рек Стар Сейф Парти. Благодарим на Жоро 9210 за инфото. Тук сме вече в друга ръка, си бетнах малко на флопа. А, дай на F3. А, F3 е грешка. Еми лапнах. Да, спечелихме. Да, на Билин софтуера супер много ачивменти в началото и всякакви дивотийки. Даша за тази сесия ще спука да му се появяват. Спечелил е ръка, взел е с поп, не знам си какво с флъш. Много има в началото.
но ще се опитам, ще дам всичко от себе си, когато има, когато е най-напечения екшън, ние да сме на тази маса. Питат, Spawn 9 пита, че ли си Екхард Толе, силата на настоящето и какво мислиш за нея? Тръгнах да чета, но тя е една много философска книга, която, нали, е малко по-сложна за разбиране според мене. Съответно прочетох 50 страници, тя самата книга мисля, че е към 150. И след това... Трябва да почнеш от начало. Не, че трябва да почна от начало, но вече позабравих и пак ще почна да чета. Със сигурност тя ми е в така списъка с книги. Но не съм я довършил. Направи ми добро впечатление, но просто нямам навик да чета много често. За жалост, аз опитвам си го създам. И така, и започнах една книга, но не съм я довършил. И аз така, да четеш реално е доста яко. Аз чета, когато пътувам някъде. Да, имам някакво такова свободно време. Спокувам се да чета. Но иначе просто компютъра като ма види и вика ела за малко. И... Да, и си там. Така. И няма. Другото е и събуждам след това. Дядо Гуди е написал, ехе, доживях да ви видя пак. Отново сме тук. Тук сме, бе, къде е хора. Реално, не е като да няма желание или да имам някакви много оговорки, а Дашчето веднага ми беше казал, че ще дойде просто да е в България, така че... А Даша го нямаше просто. Сега тук лимтахме блинд на блинд и ни изолират до 3 блинда. Никога не се предава. Той е тежък рек и от Старса. Тази ръка не искаме да фолдваме, тя е прекалено силна. Като цяло играме лимп стратегия, която... От, нали, лимпваме голяма част от рейнджа си, някоя лимп прирейзваме, някоя лимп фолдваме и така. Дама хай, може да бафираме, може и да чекнеме. Аз като цяло не мисля, че той чекбеква поп 6-2 с идеята да ми фолдне търна на някакви бетове. И затова ще предпочита да чекна, тъй като не мисля, че той ще ми дава кредит, ако бетвам. И особено на този ривър. Най-вероятно има ace high ще ме вземе, но не мисля, че ще ми фолдне и заради това има една много тънка сентенция да value of give up. Която мисля да и се довера, нали, и така. Почти винаги има аз с Охай, бием Валей 10, от смислени се, нали, там комбинации. Да, да, в общи линии най-вероятно ще... Той даже сигурно мисля, че валю бет на ливъра. Чудеше се дали ти би колнал. Но явно е решил, че няма смисъл. Саки дама там май ще плащаме. Това е много тъп спот, аз съм сигурен, че не е колно, това, нали, е прогрес нокаут. Да, то първо си вземи решението, после цъкни. Да, бе, да. Ми 30 блайн да бута срещу утъга, да, кофто спот е определено. Това определено не е кол и имайки предвид, че това е прогрес нокаут, той сигурно бута някакъв горе-долу силен рейндж. Да. И въпреки, че е прогрес нокаут, мисля да фолдна тук, колкото и да не е яко математически може би, ама... Спота е, че имаме Асой Дама, сме отворили от тъга. Това трябва да дам, аз съм 22 блинда, всъщност трябва да колна, защото аз имам 22 блинда приблизително, тъй че фолд, не ме кефи това като кол. В смисъл, тоя кол и да го правим, той ще ни печели много малко чипове, дори с... Нали, то не го знам какъв е, да, ама дори и с... Ясно го знам. Дори спота с баунти, беше... Дори с баунтито не мисля, че кой знае колко... С 22 блинда имаме ние, отваряме утъга с Асой Дама оф и утъга 2 влиза all-in. А, за 30 блайн да е ефективни. То е добре, че то не че си забравям и то с... Ако си в такъв спот, да знаеш, че ел тук може също да си ги сменеш. Ръчно, ел тук. Ага. Може да си цъкнеш там и да префърлиш маста без да цъкаш шефовете. Ясно. Просто е дълъг пътя, нали, до там. Да. Тази ръка ще чекнем, защото след фопа може да играе горе-долу добре. Не е нужно да изолираме, защото е много слаба. И фопнахме фош дроу тук вече. Той няма нищо, аз нямам нищо, ще си играем след попа, какво се случи. Закачихме тройка, това не е лошо. Винаги полезно да имаш перч. Толкова какво направи, бе, човек. Снапфол. То заслужава да го колна сега в момента, защото 100% няма сой или поп, интересна истината. Ама. То няма да се отчуда, да няма нищо, нямам таймбанк, ама съм сигурен, че тук че това даже може да е окей кол. Защото той знае, че аз нямам нищо. И тук много вероятно ми влиза с някакъв флъш дроу, дето е закачил на търна. Дама и 3. Той е по-мема 2 пера. Да.
Не, тук го платих на инат в интерес на истината и на това, че е 55 кинта турнира. И реентри. Да, и реентри. Нали? Имах все пак и не лоша ръка Пери Фош Дро, нали? Има и нокаут. Ще го регистрирам пак турнира, да се забавлявам. Това турнир е... Да, мисля, че вече на всички маси ли сме долу по средата? Да, вече на всички маси сме долу по средата. Много е неприятно, между другото, аз като човек, който до момента е играл супер много лайф и имал време да преценява абсолютно всяко едно негово решение повече от минута, да трябва да вземам под предвид едно важно решение за 10 секунди, нали? Много е натоварващо. Аз определено не съм свикнал нещо такова и най-вероятно ще правя много грешки. Това е нещо, което трябва да привикна преди да играя сериозно онлайн. Ами то, винаги го има този момент, на мен тези неща Стоян реално ми ги е обяснявал, ако искаш първо цъкни, ама гледай да не фолднеш, чакай. Тук ни дойдоха две дами на този турнир и тях вече няма да ги фолднем. Това е 109 прогресива. Да. Стоян ми е обяснявал винаги е така, как ти като играеш онлайн, дори една седмица отидеш на почивка някъде, като се върнеш... Не е хубаво да регваш и цено, че нищо не е било до сега и да се върнеш и да регваш пак по 12 турнира, по 20 турнира. Това е тика супер по-спокойно, защото то е като мускул на памет. Точно, ще се върне, точно. Но няма да стане веднага. Тук с дамите имаме доста лесно решение. Да. Изи стаков. Флипч. Платиха ни с... Еми, това беше. Поп. Този турнир you finish на 125. Това няма риентри. Този турнир няма риентри. За жалост, еми, какво да направим? Ни върви. Няма флип. Много говори. Нищо на мейн ивент сме още живи, макар че и там чиповете ни отидоха. Ще побързам начин с въпросите. Да. Бъкси 76 ни вика, добър вечер, мончовци. Да, браво Бъкси. Знаеш ти, тук е нещо различно. Ще регистрираме Heavyweight, DSK гарантирани пак прогресив нокаут. Добре, тези хора, защо всеки турнир има прогресив нокаут, бе? Ми, защото са хит. Защото са хит. Не ми, шум са хит, ще ги играем, какво да правим? Привличат най-много риба явно тези турнири. Да, те са си интересни. Не знам защо пише, че сме... Може при мен да е никакъв пък това. Чакай съм доверил до къде бях стигнал. Хората са възмутени, че сте напръскали със спрей. Как ще е да те пръскат със спрей? BadHabit666 пита, как мислиш, че се развива онлайн покера? Ми онлайн покера в момента е в една позиция, която не е много ясна на къде върви. Дали е окей, нагоре или, или тремоглаво се устремил надолу. Има доста позитивни неща, които се случват в момента в онлайна. От това... че изникват нови зали, до това, че се откриват нови пазари. В същото време хората, нали, компаниите стават изключително алчни, зависими са от това, че банките правят някакви регулации и много, нали, не е ясно на къде се върви самата индустрия, но аз си мисля, че ще се задържи. Не мисля, че ще остане изцяло игнорирана, нали. Според мен не е ясно на момента на къде върви. Има плюсове, има минуси, но не мога да дам, да кажа, нали, предния път, като бях тук, си мислих, че върви изцяло надолу. Но в момента имам наблюдението, примерно Party Poker правят много иновации, променят турнирите, дават повече гарантирани фондове. Нали, мисля, че малко по-трудно можеш да изкарваш пари, ако играеш само онлайн, отколкото преди. Но не значи, че е по-трудно, че е невъзможно. Аз си мисля, че има хора, които са ги ограничили интелектуално и креативно да правят неща от поради корпоративна гледна точка. Да, много правилно го казвам. И съответно това дава шанс пък на всички други, които корпоративно нямат такова ограничение, супер много креативно да избухват и да правят някакви неща. Да, така е. Така че от тази гледна точка онлайн покера не би трябвало някога въобще да има теоретичен шанс дори да свърши или да спре. Защото то винаги ще има някакви нови, интелигентни хора, които ще измислят нещо, което да е яко за масата. Виж са, смисъл, покера е индустрия да. И бизнес, от който може да се печелят пари като създател на този бизнес.
Не мисля, че с лека ръка той ще бъде оставен и снижен до такова ниво, че да не се правят пари от него. Ако го превърнат към хазарт, те просто се присъединяват към една, към една дейност. Към един пазар. Докато покер за мен си отделен пазар, който мога да печели по отделен начин. Въпросът е, че... Сега тук имаме две осмици и принципно няма да е много яко да, да се 3-бет стакна с две осмици по 40 блинда, ама мисля, че няма много какво да направя. Мисля, че може би 3-бет кол е най-удачната опция в тази ситуация. Ние реално имаме 30-40-45 блинда. Да. Какво мислиш за тревата, пречи ли според теб на покер играта? То дори това има рима. Мип! Не мисля, че нещо, което правиш е балансирано и в нормалните граници, по някакъв начин може да ти повреди. Е, това е отговора, който много хора искат да чуят реално. Но естествено, не бих играл на пушен в никакъв случай. Играл съм един път, може би не... Фут е написал 9.2 сютите над 7.2 сютите, шит. Правилно. Спечелихме една ръка с двете осмици, три бетнахме и колнаха ни, си бетнахме и ни, е, най-накрая. Това е малко прозорец в нашия хай-ролер турнир. Хай-ролер турнир, как звучи само? Хай-ролер миг. Сега се местиме на... Опа. Не. На първа маса, която платихме с 10.8 off, multi-way pot, пак много тъп спот, ако бетнат. Много долу, нямаме какво да правим, освен май да сгънеме, ама 4-way, нали? Ако някой заложи срещу 3 човека, най-вероятно не, да, не е слаб. Не, нямаме... Да имахме десетка купа, поне да кажем, че мога да блофираме купите, ако дойдат. Ама без десетка купа не върви много. Blackstar пита, коя е най-интересната ръка, която можеш да отличиш от спечеления турнир. Той реално Адаша не го спечели, стана втори, но да, общо заето от голямата печалба, ако може така да кажем. Ами... най-интересната ръка... Да, къде ти реално си искал да му кажеш? А, Мишок, взех ли тя тая ръка? Ама реално не си го направил, нали? И най-интересна ръка може би беше тази конкретната, която се стакнах блинд на блинд по 50 блинда с седмици. Това ми звучи сик, по принцип. Ръката беше... Даниел Стърлиц ми отваряше... Играеше стратегия, която ми отваряше 3,5 хикс от малкия блинд, защото мога голям блинд. Всеки път, като станете блинд на блинд. Горе-долу. Не всеки път, но доста пъти. И имаше едни специфични такива маниери, които използваше... по време на от начина, по който използва чиповете, аз реших, че... Уау, това звучи дип! Да, аз реших, че точно този начин, по който отваря с тези движения, най-вероятно значат едни неща. Оп, тук се отвоихме много небрежно. Принципно 27 блинда... Баунти, awarded! Изехме малко баунти, да. Принципно 27 блинда е много и с слой 3 не бих ги бутал. Ама, защото исках да обясна ръката и ръката, най-интересната ръка исках да обясна, забравих да мисля върху тази ръка и казах малко аваре след тази, дай, на слой 3 дали е 23 или 25 блинда, сета, дайте парите на този турнир, сме направили реентри, имате да върждате. Човека отвори тогава по този специфичен начин, аз реших, че с двете седмици най-вероятно доминираме и затова реших да го трибетна. И имах план за ръката, че ако той ми влезне all-in директно зад 50 блинда без да се замисли, аз 100% съм с най-добрата ръка. И точно няма и минута след това той се наши all-in и аз бях и бати якото и кол, нали, с двете седмици. И всички е така ме гледаха отстрани, аз ги обърнах първи, супер горд, просто не сте без да го чакам, да, все едно асаци и чух отзад бяха и Митко, и Добо, и Груди, нали, то, всичките, да, най-добри, всичките ни от най-добрите играчи и такива, седмици, вау, нали,
И после като му видяха Soy 4, а той има Soy 4, Soy 4, аз такъв, не бе, как няма да има Soy 4, за какво мисля, че правя тази ръка, бе, човек? А това на 3-handed ли е на 3-handed? Това е на 3-handed, без да сме направили сделка. Да. Без да сме направили сделка. Просто имах толкова силен лайф ритм от играча и над конкретното движение, че нямаш как, нали, естествено, случва да се сбъркаш, но в конкретната ситуация просто бях сигурен, че съм аз. Защото имах нали, теория, че той никога не би отворил с десетки плюс по този начин, както... А той беше той супер небрежно фърляни чипове, такъв все едно задължен е да отвори. Което, като е задължен да отвори, аз вече му дефинирам един рендж. Да. И му изключвам друг. Съответно, като е задължен да отвори, като след това ми се изшило индиректно, то няма го направи с този същия рендж, който съм го изключил. Съответно, там пера е супер силен. Нали, може да има Soy 10, Soy Valley, да сме флип, но аз пак бях с по-добра, с по-окей ръката. А той имаше Soy 4, нали, пак стандартно горе-долу. Найс, найс. Много хора са се накепили в чата, че си платил на инат и те така правили. Не, то не е на инат, точно просто много ми е трудно да се фокусирам върху две неща. Аз нали ви казах, че обичам да съм така концентриран върху някакви дейности и в момента, в който малко си бягам от комфортната зона, е по-трудно. Внимавай, защото си на ход. Да, бе, да. Спорно. Еми да, тук избягахме валей 9 на търна, ама мисля, че е стандартно въобще. И то може би и флопа може да се фолдне, защото той бетна все пак 50% юросов. И доминира, има range advantage на този борд. Не виждам много какво може да направя, ама... Така, да плащаме префлоп с едни ръце и след това ги фолдваме на флопа, не е много правилно. RusBG е написал явно там точно след като си отпаднал, защото има дилей. Хубаво е, че не си купихме дяла вече, днеска може да е голямата лисканица. Спокойно, момчета. Така е, че е по-вероятно. И дори да лиснем, ще останат пари, ще се возим с Ферарито. Да. Риска е премерен, преценен. Да. Няма страшно. По банкрол менеджмент играем. Всичко е планирано. Ето, Реналд пише, реално Симо беше прав за тая ръка, в която кона, защото човека нямаше Асой или Поп. Той имаше дама и три за два пера, но Асой или Поп нямаше. Ето ти това каза. Аз точно това казах, че ако имах малко повече време, може би щях да стигна до някаква логическа валю ръка, която да ме бие. И примерно тя да е, да кажем, Асой 6, може би е така да е решил в този момент точно с Асо да ми влезе на All-in, защото знае, че аз нямам Асо, нали, и иска да ме накара да плата с някакъв поп, нали. Има логика и това да го направи, не изключвам, че мога да има Асо, но мислих, че с него ще играе по-други сайзове. Дама и 3 наистина е някаква ръка, дето не блокира Асо или поп, да. И ако имам Асо там, нали, с Асо много по-лесно ще го плата. И той заради това избира All-in, може би, или просто защото не знае какво прави, си влиза All-in, така ще има два пера. Ама... И е опасен борд с два флъш дроу. При положение, че нямам информация за играча и все пак имах и пер, и флъш дроу, и е блинт на блинт, и е някакъв борд, който няма много логика той да влезе. Реших да пробвам, все пак на някакъв турнир. По този начин добивам информация за играчите. Аз щях да фолд. Сега тук на този турнир решавам да направя един интересен 3-bet с дама и 2 off от големия блинд, което принцип не е дефенд. И след като ни платят, вече направо се предавам на момент. Снап предаване. Да, смисъл на този борд, особено 9-8-3, където той баяше цели с някакви ръце от типа на валей 10, дама и 10, 7 и 8, 8 и 7, 8 и 7, пък 8 и 9. Нали, малко ще са ръцете, които ще фолдвам и... Сайко Хикс Хикс пише, ето го батко, бе. Е, как бе Сайко, бе? SK Hidden 18 се пита за ръката с осмиците, дали е слабо само да колнеш и ако не сетнеш да фолднеш. Ми не, тя ръката си има стойности без да сетва. Смисъл, тя на 10-6-2, както беше в лопа, доста вероятно е по-добри от по-голем процент от пътите да е най-добрата ръка. Но... Не е слабо, но мисля, че на High Roller турнири хората ще отварят бутона правилно и съответно с две осмици ние като ги 3-bet колваме, че окей, защото те понякога ще ни бутат двойки до седмици, нали, ако мисля, че ги блофираме или там някакви флипове, които са... Та, осмиците би трябвало да печелят при в такава ситуация. Марто ни донейт на 5 евро, много благодаря.
Каса. Е, тези са от сигурните. Найс. Много, много благодаря. Да, ако шипнем нещо, ще донейтнем и ние. Да. Ще направим big donation, ако шипнем нещо. SK Heat 18 пише, аз там в кафето, дето игра на всеки час, като стане без 5, има 5 минутки за трева. На всеки за трева се мъжи. И веднага го пиша, в кой град си, къде е това? Стига, стига, бе. Не, не възмущавайте Адашчето, че почва да рита отдолу с краката и се обаря микрофон. Е, сега тук вече е друга ситуация. С две десетки сме. Мога да ги трибетнаме, ама може и да платим въпрос, защото отварят малко по-рано и вече имаме по 40 блинда. Това е друга ситуация, нали? Предпочитам само да колна. Те десетките все пак си играят и добре след фопа. Сега на тоя борт... Тоя борт ще чек бекна, тъй като доста често някой от ще има асо, то може да има слабо асо и да го е чекнал. Все пак имам и спътия, нали? Не е проблем да плата една улица примерно, на някаква спътия по-ниска, на дама ще ми е малко тъпо, ама... Сега вече тук няма смисъл да бетвам. Да, то още повече. Кента направи. Тука... Мога да блофирам предишността ръка, ама... Ма срещу един. Защо... Да, не мисля, че ми форлят даже по-пивале тук. А има шанс и да лапам, да. Ето! Деветка. Другия явно има седмици, нещо. Аз не знам къде видях хендфистката даже. Ми, на предната ръка ще е... Е там горе в дясно. Ага, ето. Това трябва да... Точно не показва. Сигурно трябва да превъртиш до края. Ма ден, дали ще покажа? Е, ми друг път ще видиме. Не знам какво има. Пада! Пада от нас на стъсна. YouPro Fisherman пише, аз толкова пуша докато играя в Poker Stars, че изпадам в транс. Чакай, че сега го загубих пък. Е, сега ще го довърша това. Че изпада в транс, яко се филмира и мисли, че дори това му помага да е по-дисциплиниран. Не, възможно е. Аз познавам много покер играчи, които играят постоянно перманентно на пушени. И те са много добри играчи. Но не мисля, че това ще помага в дългосрочен план. Кевин Макфи е един от тях, този човек е винаги на пушен, ама винаги насякъде. Както и голяма част от германците. Те са винаги въртолет. Ама това не значи, че при всеки ще помага. Нали? Те действително си играят добре. Не, въпросът е какъв е ранка на турнира, който играеш сега. Защото ако играеш някакъв турнир за 10K и си напушен и направиш някаква грешка, веднага ще ти стане ясно, че заради това, че си напушен. Blame it on the weed. Да, ама... SK Hidden 18 иска да ни пита дали сме забелязали, че човек като влезне Insta All In много често бафира? Ми... Относително е това малко. Ако е срещу някой, който аджъства... Но правилно се ориентирам, че хората, които на момента се нашият All In на някакъв ривър, примерно, нали? Преди фопа не мисля, че е блъв това. Са склонни да блъфират, но е много индивидуално пак. Тук пак също и Росов си играеме ние, какво да направим? Отворя ВОТГ. Плащаме си и сега тук вече става много трудна ситуация, ама... Топ пеер. Все пак топ пеер има и бекдор, не мисля, че... Нали, поне на две улици най-вероятно няма да можем да фолдеме. SK Heaton пише, че това било негово наблюдение, а то някакво такова като научен материал ли? Смисъл, имаш ли какъв семпъл? Не бе, да, случва се. В смисъл, да, естествено на Търна дойде най-приятната карта, дето... Асачка. Вече не знам какво трябва да правим с нея. Чекол. Е, чекол също утъга би било малко оптимистично според мен. Оптимистично да. Е доста дори. Също и Расов. Еми малко тъпо тук, защото той винаги... Не залага като дойде. Има рейндж на този Търн. Но въпросът е, че ние имаме и доста аса, които мога да продължаваме. Имаме и два пера, асо и четири имаме, асо и вале, поп и вале, дама и джес, нали, просто поп. Особено срещу този сайз, който на ривера най-вероятно ще ни вкара лови, не мисля, че е окей такова.
Ако беше Асо пика, нали, може би тогава, тогава ще е окей такова. Защото все пак имаме много инпойтълс на ривър. Но, well played by your Асо. Някакво се каже така. SK Heaton пита дали ще правим някаква пауза скоро, че иска да отиде до туалетната, ама не иска да изпуска също така. Ако да не е той човек с тревата, да иска да отиде да пафа малко. Чакай, брат. Да не се прави, че е тревата. Задръж 10 минути. Много било яко да има такива гости като Симо. Марто, благодарим, благодарим и за донейшъна, готина да има и такива хора като теб, които да подпомагат, нали, цялата инициатива. Да, да. Дало ти било achievement, че си лапнал с десетки на Asso Pop Down Board на High Roller. Да. Те, а те achievement, аз даже не знам какво означава за този сайт. Ех. Важното е, че лапнахме баунти, бе, човек. Значи няма сме пълна нула. Това е да. Похвално. 12 долара вече и половина... Е, то не ти ли дава 25, е баунти. Не, той е прогресив. А половината... Половината отива на моята тиква. Ме ми се видя, че ни даря 25, аз заради не, това. Не, бе, ето го виж. А, къде ни е баунти? 37,50. А, да, значи не е дал 12,50. А то значи изписва, да, че ти колко общо си го бъснал. Да. Половината ти отива на тебе, половината от тях. Nice. Това турнир е много интересен, ние вече си играем 500 000, аз значи сме много напред в турнира. 500 000 си е сериозно ниво. Ами ако искаш, тук за съжаление като дадеш на турнамент инфо, не се аутър... Да знам къде е. Е, тук долу. Шо е тук? Къде е това? Нагоре, надясно. Ага. Оп, да. О, ето ги двата попа! Ларчест, да, така е, има някакъв вече с... Да, ако скрониш малко надолу, ще се вижда там колко човека са ява бала. А, ето, 19-та позиция от 21. А те го играят много малко хора, бе, човек. И това означава оверлей, което е супер, но... Не. Все пак опция за две реентрите и късна регистрация. Няма проблем. Ето, залагане с мишката без цифрите. Тук с 38 блинда ще му ги направя 2 на 6, защото сме и в позиция и сме и с попове. Да, той е от рана, най-вероятно е с силен рейндж. Няма нужда да го пазим. Сега дали ще има и 49 при нас. Има някаква разлика, но мога да няма. Хората го разчитат различно. Физи джипси, нали ще ни то 100%... То го бием. Иска нещо да прави магария. Иска да прави магария. Иска със сой вареда 4 бет, не усещам го. Давай, мой човек. Топ купа на флопа. Не, накъс. Отказа се. Покер, брадър, STM, това ли беше? Да. Колнаха ни. Коуч. Казах поп-купа, не вале купа, диваци, попка Рося. Ще бетаме малко по-биг тук. Е, това е халф. Да, то това е халф всъщност. Може и по-малко по това начин. Повечка. Да, 60%. 9 е супер. 9-10. Да могат да си бутат дроловете, топ-перите и така нататък и да може ние на търна да бутаме. Ако ги бутне, Адашчето ще играе за световния рекорд по снапване. Ако ги бутне си коваме, ама той няма да е слаб, ако бутне, гаранция. То на този борт всичко може да има вече. Да. Коп! Три! А, ето го поп, ето го поп купа, аз си знаех, че ще дойде поп купа. Удържахме. Дисциплинарната игра. И като си знаеш, двата ще попа. Дойде... Това е теоретично, това е такъв урок по дисциплина. И виж сега, не се ауто апгрейдва, трябва да смениш, примерно на ребай да цъкнеш и после пак на турнамент инфо и ще рефрешна. Не се ауто рефрешва както в Старса. Отваря от ранна позиция. Ние му правиме голям трибет. Той ни плаща. Удря си топ пера. И се стаква срещу нашия овър. И си вика, той може да има Асой ПОБ, я да ги бутам тук. Виждате ли, трябва консервативно и дисциплинирано да се играе. Шикувам се. Сега, тук на другата маса оцелихме флуш дроу. Внимавай да не флуш дроу. Бетват ни много малко, може да го чек рейзнеме, може да го колнеме. Аз много не ги чек рейзвам тези флуш дроуве, малко ме дразни. Коментара за 50-ти блайнда ръката от WPT-то е проникнал си му в душата. Точно! Точно! Просто... Soul Read! Много правилно! Soul Read!
Снап. То реално е много яко в такъв спот за много чипове да снапнеш някой и направо да му ги шонеш без да го чакаш и да гледаш, защото то ти е ясно, че го биеш. Да. Това беше ситуацията. Депресия. Другия човек изпада в депресия след това. Това тук е много тънко. Бият ни голям залог. Гадно е малко. И ние имаме open-ended. Open-ended-а може... Който open-ended-а е много тъп, ама... За жалост ще плата. Ако имах поп, може и да резна. Ние на тая 55-ца сме решили да не фолдваме. Айде стигаме, човек. Гледай, една омраза е така. Значи, тръгвам и да търна и стрейт дроу, да не мога да фолдна и после на ривера нема никакво. Дори предпочиташ това спот да ти дойде осмица и да тъстакне на свой поп, а не е така тройка и да фолдваш. И не баш ти го предпочитам, ама... Да кажем, че не ми е много приятно, какво се прави. Той сега на ривера да се чуди, сега ще ме вземе с някакъв фейс хай. Ей, гуе! Рейзни го, бе, Симо! Резгай ги терната, бе! Голема съм шамандура. Какво бетва търна и то, Мики Маус? Блафирай го то, ривер, бе, момче! С това слой 2, кога ще имаш шоудаун? Ми, той ми блокира ейс. Ако е с 9 хай го биеш. Блокира ми ейс хайовете на мен, от нищо не мога да вземе. Е, Мики Маус. такива палячо си, се изхай, не знае какво прави, няма план за ръката. И бетни го и то ривър, бе, момче, като блафираш търна. Нищо не пада на ривъра, имаш предимство. Бе, моля ти се. То си вика, ех. Долу да има някой просто ти викаш, чек, напредавам се. Да. Чек 9K, yes! Единствената ръка, която бие. Друга ръка има ли да бие? 9-7. Попи 8 купи. И това е, и 9-7 купи, 3-4 да. Комбинации. Попи 8 купи. 1000 комбинации, 3-4 бие. Абе, моля ти се. Ето е великата ръка отново. Вече отбелязано, дори какво ще направим. Това е най-слабата 7-2, защото седмицата е с пътия, двойката е каро. Една, или е това, или седмицата каро е двойката с пътия на Адаш, са му любимите и са на такова... На протектор, че го има. Да. А, мога да ти разкажа и готина друга история. Ходих да помагам на Адашчето да се мести и сме там с две други момчета, нали, носиме нещата и свършваме вече накрая и единия вика, абе, аз гледах нещо по новините ли, в интернет ли, някакво момче в BTV, по радиото бил слушал, Симо бил спечелил супер много от покер и вика, някой от вас ли? Ние му викаме, не, това е третото Адашче, това е най-доброто Адашче, дето е. И той е, аз така се надявах да е някой от вас. Пак готово, добронамерен човек. Да, вика, как така, бе? И ние му викаме, и другия Адаш вика, ами да, ние с другото Адашче заедно сме почнали да играем. И аз му викам, той дори май след нас почна да играе, аз поне така се спомням. Но да, обяснихме му на човека как реално... Ние си почнахме заедно, ама... Не, аз нали за това говорех точно, че... Ти се разви! да, ама точно, защото имах много моменти, които, нали, ми бяха даунсвинги и се повече нахъсвах. Имах такива лични периоди в момента, които ми бяха тежки, в живота, които ми бяха тежки, те също ме надъха и така нататък. Те определено са ми помогнали тези неща. То е ясно, че при нас и мързела и някакви други неща са... давай, то... Различно си. А то се стъкна тук. А Сой 9 бутна толкова беше, от тъга 12 пани. Той беше... Дес Бринда беше. А, Дес Бринда. Даже по-малко. Защото това идваше нивото. Електрио пита преди колко време почна стрима. Мисля, че почнахме в 7 преди или... Преди 2 часа. 7 и 5. Да, някъде 2 часа. То дори може, мисля, че имаше команда, бях карал. Сега ще пробвам дали се още има. Бях карал команда да показва колко време върви стрима. Да, ето, 1 час 45 минути. Като напишете удивител на uptime и изписва от колко време върви на живо стрима. Имаше история от щатите, да. И момчето пита, нали, което явно очевидно сега да я пита, имаше ли история от щатите. Тя му питат, имаше всичко и за ферарите, и за визата, и на оня дет от 50 война го проснахме. Мики Маус. Това е културният начин да кажете на някой, че е мишок. Ако не е станало ясно, нали?
Мики Маус. Момчето пише ми добре, ще се гледа записа, ясно е. Заслужава си между другото, да. Продуктивен разговор беше в началото, после си, си е интересна и играта, тъй че има какво да се види назад. Има, има определено. И то ние сме сега сме брейк, да извадиме освен виното. Ами да, ако искаш, е от тук може да таковаме паузичка, ще си таковаме винце и така. Коя, айдъл ли? Да, айдъл. Ами добре, влизаме в 3-4 минутна пауза, за да си вземем вино и папане. Да.
Ето ни! Извадихме си суфричка малко. Направили сме скромна трапеза. Айде на здраве на всички! Почва маратона. Е, сега почва истинския покер. Да. Малко нали ще изостане чата, ама... Не бе, всичко е под контрол. Ето връщаме и главния турнир. Всичко си върви. Хапваме, пиваме, играеме покер концентрирано, говориме си, питайте въпроси, бе. Ето, Марто обясни нещо за хората, които се чудят как да донейтят, като нямат PayPal. Той обяснил как реално то става и да имате само дебитна карта. И с дебитната карта минават през PayPal. Един вид, Марто казва това, което е ясно на всички хора. Има ли желание? Има и начин. Винаги ще се намери начин. Единствено, който няма желание, не може да постигне нещата, които иска. Нещо за някакви ръце. Имайте преди, че има 3 минути дилей, когато някой напише нещо от сорта на аре по-сериозно, трибетвай го. Нали, няма как да разберем точно за кой спот е. Ако нали е било на сериозно, а не на майтап. Ага, да, иска да ви коя маса е само. Пчелата бил в Гърция да ги бере и не можел да гледа, ама щял да види после на повторение. А така. Слабото Адашче. Кеш Адашчета. The Great Пчела, а? Чай, аз исках да си пия вода, но не забравих. Иди бе, спи водичка. Ти искаш ли? Да, имам, имам. Това дори не знам как го изписва Your friend Chava 27 has just started. Аха, ясно, разбрах. Найс. Фофо 7788, здравейте си. Ей, една част как забравих бе, човек. Аз май ти бях писал едно момче. Аз меда. Аз меда, по мен, да, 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 е, да. Аз се чудих днес какво забравих. Ще ти дам. Метче. Пратиха ми е. И Фофо 7788 също ни е пращал мет на мен и на другата Адашче. С някакви винце като декември месеца. Няма лошо. Какво да правим? Трябва да сме адаптивни в този живот. Нали знаеш? Едно от най-добрите качества е да си адаптивен. А, иначе е бабата Даша, че той си е сложил такава забрана за една година в Старса. Правилно, да, аз преди време му се хилях, че не играя в Старса. Той ми викаше, ще видиш ти след 5-6 години, какво ще стане? Аз му викам, да бе, да, ама тогава бех заинтересован, защото имах договор. Да. Не може да мисля чисто. Не бе. Ето, като имаш договор, винаги ще е по-интересно. Те реално като си плащат нещо. Да, естествено. Ето тук на това турнирчето, ето ги лискаме. Две петички Underdogan, принцип не е много хубаво ги отваряме всеки път, ама понеже съм се разиграл малко и е, то ни плати с 20 блинда зад нас. Това е голям денджер. Това е много неприятно. Ако не дойде петица, е... Овче. Тук ще правим на кареса. Факелман 17 те пита как се справяш с даунсвинговете. Да, суши сме си прочели на честия хитън. Еми, как се справям? Крещи като... По най-различни начини. Изтърван. Гледам да не обръщам толкова много внимание, защото възприемам, че това са нормални неща и гледам си работа над играта. Да, обръщам... Игра по-малко. А повече работа. И така балансирам. О, взехме с двете петиции, направихме флъш. Човек сигурно имал нещо до някакъв друг чифт, който биеме. Попова няма как, ама да кажем деветки. То няма как да видим. Ако знаете как да гледаме кой какво имал. Опа. Не, не е лош момент да ни кажете. То не се вижда ли? Да, не се вижда. Не ги
показва. Еми явно тук не ги показва. Ще го имаме в предвид. Чулок задава Кептън Обвиас въпроса. Фен си на Ханс Зимър? То кой не е фен на Ханс Зимър? В смисъл, то Ханс Зимър е брутален. На Ханс Зимър музиката му е много вдъхновяваща, много интересна. Брутален. Аз дори си спомням как ти беше отишъл и на концерта, като беше в България. Е, да, аз не мога да повярвам как на залата не е супер предпълнена. Еми, да беше отишъл на Бобан Здравкович ли там, както се казват тия хора, да видиш какво става. За какво става въпрос? Да. Късат са дрехи и фърчат, какво се сетиш. Тук плащаме рейс срещу хайджака от бутона с Попи Дамов, може и да трибетнеме по принцип. Не е много як спот, нито ко... Да, окей, кол е окей. Но и веднага ни скуизнаха, супер стандартно. Сега, щеш да е забавно, ако така кажеш нещо как е кол е окей, да се появи долу е така, тук главата на Митака и да кажем и нереално трябва да е фолт. То, за много неща може да така, специално за тази сесия. Аз съм много далеч от оптимална игра, това е ясно. Сега тук, принципно, това е супер обвия сквиз и то мога да се насира да не изквизва с каквото си иска. И понякога... предния път така ти имаше два пера, човек. Понякога бих колвал Попи Дама даже, ама... аре, от мен да мине. Сега вече си имаме изтакчен от този турнир. Да, в смисъл, не, тук може би сгреших, че така платих много лекомерно и бързо с Попи Дама и от бутона също хайджака някак да имам як рейндж, силен рейндж и може би заради това е по-добре да ги там да имаме нисък флат или... Те, аз знам. Защото блиндовете много ще скуизат, особено на хайролер. Но... Разконспирирахме защо не ти нося меда, за да те поканя пак да ти го дам. Да, да. И, защото си го изял много отдавна, не се прави. Не, как? Те хората ни пратиха 4 буркана, бе, Дашче. Ти представяш ли си? Кога ще изидеш ти 2 буркана с мед, само се замисли. Аз сега като судим в кафето, като слагам. И ми, въпреки това и един буркан с мед. Един от иде. Какви турнири цъкате, пита Донам ти? Къде? В момента играем в момента... 530 High Roller, 109 Прогресив нокаут и 55 прогресив нокаут. Да, като на 55-тицата направихме реентри, да. А на 109 като отпаднахме и записахме следващата. Точно, защото те са freeze out. Няма да се предаваме тук така. Защо не продължихте сътрудничеството с Старса? Пита Краско. Ми, защото те ми казаха, че... Не, защото имаше регионален менеджер за България, който беше премахнат и имаше и стана регионален менеджер за целите Балкани, който беше грък. И съответно нещата... Нали, то, чисто маркетингово те спряха да инвестират в този пазар, Балканския полуостров и така. Сега тук пак ни сквизват. Тук вече му е пак така доста... Толкова да обвия спот за сквиз, но ни прави доста малък сайз ни прави, което ме кара да мисля, че може би е по-скоро силен. И... мисля да го гъна. То вали 8, така иначе е някаква супер слаба ръка. Пък има човек зад нас. Да, имаме човек, нали, който е колен, все пак той е с 30 блинда, нали, не е... Тук отваряме на слой 6 кари. Също човек, който ни удвои с Попи с двата попа. А, бъва... Спечелихме. Българи пише, че горе до стрелката, ама да цъкаме стрелката, трябва да цъкнем на цифрите и ще да покажа какви карти е имал. Аха, а тато си пише си Your Hand History. Ще видим тази работа. Аха, да, има си историка, тук и се вижда. Ще го знаем. Благодаря ти! Благодарим на Българи. Да, след него и други хора вече го написаха. Горе-долу няма ефект, нали? Смисъл... Един като го е написал, разбрахме, нали? Да, то Сатори БГ, то текстово на нас ни върши работа. Горе-долу такива текстови файлове са, да, защото сме видели 4-5 милиона.
Вале, пика имаме. Решавам да бетна 30%, макар че тази ръка мога да чекна, ама той в опа е някакъв такъв семи. Дето има някакви ръце, дето удря, ама също време не са и толкова много и предпочитам да бетна. Добре се получи. Щом лапаме, значи играем добре. Всичко е наред, да. Тук има екшен на две маси, ще видим какво ще стане. И нарбийсте възмутен, че пиеш кафе с мед. Е. С какво да го пием? С цукер? Явно. Не знам дали знаете, но захарта не е ваш приятел, по принцип. То захар, мед, не е много голяма разлика, това не е много малка. Това е някакъв нов тренд ли е, Монг? Кое? Да пиеш кафе с мед. Аз да много факт, хора съм чувал света. Да пият кафе с мед. Разконспирираха, пишат, е явно пия чай. То е много трипет поведева, не върна. Стинсън, аз съм го виждал, но ти нямаш много такъв стак, че да плащаш. Да, да, това е. Три бетчета. Тук е супер тъп спот, той има хиляди буфове тук, ама 100 сайс едва ли буфира. Е. Искал да ме изгони от тези хай. Найс. Да, това има, има ойка, ама... Не виждам, що ще е бетва. Да, по-скоро да ме фолдна от тези хай. Има доста, има доста смисъл. Кафето с мед е супер, бе. Да, аз съм чувал съм кафе да пият с мед. Дори по-добре е с мед, отколкото с захар. Дори не ми се вижда някакво странно, защото да. Няма какво да и да ни дойде. Да, тук за жалост даже се отказвам да я блофирам тази ръка, макар че на тоя ривър вече с 5 хай ще му бетна пота. Пък той да прави каквото иска. Фери Бони пише, добър вечер, мечоци. Ооо, мечо! Няма ли да пуснете едно кав Старса и супер много въпросителни? Ти си по Старса, ние сме извън Старса, ето бъфа ни мина. Nice. 5 хай, по-добре е да бафирате, отколкото да го чекнете. С чек няма как да вземете. Факелман 17 пише, кажете книги, които четете, помагащи ви в играта, ментално, психологично и като цяло за играта. И ми, аз казах една вече. Фокус на да, има и предвид, че много хора, реално сега има хора, които се включват и да, заради да, това предполагам. Има повтарящи се въпроси от време на време. И Стоян пише, ей, това е въпросът, Фери. Явно и Стоян и Фери Бото ще играят, нали, едно като и искат не, и си му покера. Не съм в кондиция да играят сериозен турнир, особено в Старса и няма смисъл. И какво за книгите? Еми да, има... Аз съм си направил един списък с адски много книги, които искам да прочета, въпросът е, че съм ги прочел половината. Някой, ако много се интересува какви книги мисля да прочета и съм чел, мога да му споделя, мога да ми пише във Фейсбук. Ето, пишете на Дашчето във Фейсбук. Какви книги чета. И кой ще... окей да се чете. И ще ви бъде отговорен. Да, защото аз наскоро дори слушах... Не си спомня, може брат ми дори да е бил, как обясняваше как реално на света има толкова много книги, че ти физически няма как да прочетеш всички книги. Така и, е, да. И поради този факт трябва да подбереш книгите, които четеш, да не си губиш времето да четеш тъпоти. Аз точно това се опитвам да направим. И трябва доста, нали, такъв, доста голям селекшън да се направи, кое реално би ти било полезно за теб и за живота ти, а не за... Много правилно мисли, брат. Тъпоти. Много правилно мисли, брат. Защото времето реално е някакъв ограничен ресурс и не е вечно и няма как да,
е така, всеки ден да си правим каквото си искаме. Това е много правилно. Аз съм на същия принцип и в момента просто се опитам да намеря... Нищо, ето докато не спре, това всичко е наред. Това да се движи. Това звуче. Да. Да, махай. Фолт. Няма какво да мислим даже. Том захарта е лоша, не пиете ликьора, уиски. Не, не пива ликьора, вино, бе. То пак има захар, да, ама поне е природно. Е, и тук вече има някакъв много такъв спот. Open 3-bet, ние ще трябва 4-bet, не ме. Let's do it! 25, 26. Не, то е много къс, то няма смисъл. 20. Tilt your bet, цензура... Гледам, че GrindersBG от време на време пише служебния акаунт, така че аз бих казал, че няма цензура, но все пак внимавайте какво пишете. Но нали да питаш дали има цензура, за да можеш свободно да си псуваш Старса, мисля, че никой няма да ти направи някакъв проблем. Това не е нова телевизия да има някаква цензура, разбрах, че има някакви скандали и проблеми по това фолд. Тук е малко по-свободно. Зими флип, пика! Поп също върши работа. И поп става! Айде! Дай на да! Удри звънеца! Бум! Удри звънеца, не е микрофона. А Слой Поп пика, въобще на Слой Поп си идват по-рядко от две аса. Представете си колко силна карта е това! Йопат! Това е супер силна карта. Юрасов вече обаче... Мисли, че няма как да станат нещата тук. Няма да прави 3-bet. Той имаше да се е по-предната, тук ще е по-слаб. Арсенал 1-2-3-4 пита какво мислиш за другите покер стримъри. Тонка, Лекс Велдхаус, Джей Карвар и така нататък. За жалост не съм ги гледал нито веднъж, кощето ми вярвайте. Но все пак би трябвало да си ги чувал. Чувал съм ги, да, но... Тонка, Лекс Велдхаус особено... Джейк Арвар 100% си го и виждал най-вероятно. Той е това Джейсън Самървил. А, да, да, не го знам. Няма как да не се вържа, защото той играе на световните серии. Да, да, готини са, готини са. 6-400, това колко бренда са, бе? 4. Точно 4. Ими ще му плата на тоя. Супер флоп. Защото сме бая дип, в интерес на истината. Не толкова бая, ама сме що годе дип. По 5-60 бринда сме и той малко ми ги направи. Не, че имам някакъв фетч срещу него пост-фоп, ама свой 6 ют и да си лише отцеля хубаво или няма отцеля. Тя ръката си играе лесно през фоп. Футе пише, че на 99884 борда, да, човека се изхай не те блафира и не те гони, а те валю бетва. Ми, ако ми кажеш с каква по-слаба ръка ще го плата, че да ме валю бетва, мога да ми кажа какъв е това валю бет. Ами да, то реално там според мен футе ти си мислиш, че когато че ти валюбетваш, когато си мислиш, че биеш, ама то ти валюбетваш, когато мислиш, че другия ще те плати с по-слабо. Да, то това е идеята. Тук три бетваме на сой дама, по-скоро на бъв, може би. Защото ако не се изпляка... Ако не се изпляка, ще снапфолднем, дори. Иха! Къде, бе? А тук направих някакъв много глупав сайз, май без да искам. То какво беше? 36 сенти, колко ги направи? 8 и нещо. Да. Аз не знам какво става още. Повече, да. Gold Bracelet Winner, а да, защото не знае какво става въобще. Но въобще. Те като ни платиха от блиндовете, вече... Нищо сега създавам имидж. По-скъп игра. Е, тада ще тя хвърля такси на суши и вино, ако пуснат стрима, защото в момента, нали знаеш, че сме някъде там, примерно топ 5 на стримовете или топ 10, и като пуснат стрима, Грайнер разбере, и като видя тук как си напиваш си и си хапваш някакви неща и си цъкаш небрежно, то имича вече е готов. Е, не, много е трудно да правиш 2-3 неща едно време, да играеш сериозно, гледай са, тук на другата маса, рейс, ри-рейс. Аз попи, вале, то удара работа, всека ръка екшън има, не е като началото. 10, а не, то ние фолднахме 3 тогава, да.
Елиминейте, две валета прибраха. А, то това банчето. Нищо, загубихме тук 20 000, ама е. Може. Може. Тук сме много къси, ама ще си отваряме. А сой 10 off. А ти реално на минка бръмчеш. Ами на минка бръмчеш, защото на минка бръмчеш, защото не ми е удобно да пиша копчето това. Да. А, сайзове, иначе бих играл малко по-голям сайз, ама... А, молят... То минката не е лошо, 100%. Бойко Ди моли да рефрешнеш, да рефрешваш турнамент инфото. А, ами аз не знам даже как ста. Ами цъкаш на него и просто ако е било на него, цъкаш на нещо друго и връщаш на него. Халф, е така с стотинките и тях искаме да ни изплати. А малко повече, да. Без стотинките. Е, той няма нищо. Чек фолд къща не храни. Правилно. Но и доста относително реално. Тия само лимфат тия негодници. Хората пишат, че наскоро си бил в Италия и си пил кафе и са съмнявали там да е било с мед. Там няма мед. Да бе, насякъде захар ми нема, дава захар ми, даваха и го пиех без мед и без захар. Не горчи ли бе? Е, аз съм си свикнал да си пия кафенце, горчила малко. Така ботъм, задобряхме. Просто че това има някакви деветки, само те ни бият за сега, не мисля, че ще лимпте някакви овъртпери. От тук даже сме за такова. За валю там. 7-8. Аз това не виждам скучен имплатив, интересна истина, защото той мога да е блофирал някакви по-силни десетки. А шестица няма да чекбеква на търна? Ми не, той шестица едва ли има, смисъл много малко с комбинациите, които има шестица. Тоест се надяваш да имаш петици или тройки, за да... По-скоро ще му дам шанса да блофира ривера. А той блофира оверкартите сега. Нали, попи дама е такива. Той мога да блофира някакви ace high, например някакви бродвейки, такива сютнати, офсютнати. Защото той аз част имам шоудаун валю. Дали е шестица или четворка, нали... Ето чекбек на десетка. Вау, по-силно на десетката чекбекна. Е, виждаш ли защо чекнах? Точно защото си мисли, че мога да блофира някаква десетка, която да. Е по-силна, разбираш ли, на флопа и... Всъщност много, много малко са ръцете, които ще валю бетна и ще ме колнат. В смисъл няма почти никакви ръци. И точно заради това не е валю бетва, що да, хора... Да, точно. Това е по повод предното, нали, къде говорихме за валю бетването. Найс, това беше very nice дори. Шестерки, Юросов. Е, ще ти аз казвам, че Юросов ще рейзне. Да, доста вероятно, но мен не ме бърка. В смисъл, аз даже те колко са 50, блин, да не е много. Ако бяха седмици обаче. Сега хората масово ще стакват префлоп с седмици за 50 блайна заради тебе. И ще има ето, и аз ги бутам като си му Найденов, ама на него си му издържат, а аз си губя. 108-5. Предполагам, че Ace High Board-овете стоя често ги бетва. Айс. Взехме баунти на другата маса. Ей, не го видяхме! От то, това ли е това приятното звукче? Готино. Втори куршум. То това е част, като имам две щети, му блокирам всякакви буфове. Няма ми тайм банка, то това е супер тъпо да играш така. Пак ще му сгъна на тоя негодник, ама аз сгъм, така и накрая... Фокахме с шестиците на търна, не... Накрая бия шамарите. Едно от най-забавните неща е като играете съдачето покер, в някакъв момент да се объркате и да си помислите, че реално го мачкате или си мислите, че ще може да го мачкате. Не, аз гледам всяка ситуация индивидуално след това, че предните ръце е супер много... е задавал. Аз не мисля, че като цяло играе кой знае колко агресивно. Просто човек си натиска когато трябва и правилно прави. Той реално, то тук му е супер. И си бе. Въпросът е, че аз имам такива ръце, които
са най-на дъното в рейнджа ми в конкретна ситуация. Аз тук имам хиляди аса, хиляди осмици, с които мога да продължа, нали, две шестици, при положение, че му буфирам и буфовете, не си я служава просто. Аз гледам да мисля in the long run, не, то сам много бетва, дай да му плащам тук до края, каквото си искам, нали. То просто, това няма никакъв смисъл. Питат дали някога си носиш грибната. Не, никога не съм я слагал. Как никога не си я слагал дори? Да бе, не съм я слагал. Даже може би я сложих само да видя как би ми седяла и до там. И как ще я слагам, човек, тя е супер грозна. Верно? Някаква тенекия златна, брате. Ама златна ли е? Позлатена, естествено, не е цяло златна. Не е златна. Но си уважавам, сложил съм си я на витринка. До другите трофеи. Моля, ако можеш да сменяш по-често масите, като има екшън реално. Няма, просто аз наистина като всеки път, когато съм в ръка, сменям. Въпросът е, че много малко, че няма особено много ръце, па съм и малко бавен. Можеш ли да кажеш повече за лимфването от различни позиции от блиндове? Ау, значи от сега мога да ви кажа, че от различни позиции. Да, различни позиции е много... От бутона и малкия блайнд, другите може би позиции ги изключваме. Да, въобще ли ни... Бутона и малкия блайнд, защото специално бутона го споменавам, защото един път чуха дашчето как лимпна от бутона. Имаше някаква идея, имаше в конкретен спот. Да, не. Лимфането е стратегия, която е трудна да се овладее и трябва много добре да знаеш какво правиш като лимфаш. Въобще трябва да си имаш план. Не мога да лимфаш просто защото имаш някаква ръка, която си мислиш, че е слаба или от тази позиция да решиш да лимпнеш и така нататък. Да видиш ефтино флоп. Нали, това да. Е топ олдско мислене. Точно, в смисъл... Ратам 18 пише, изтръпвам като видя някой с чаша до клавиатурата. Не е много яко, да. Заливат са доста чаша, по-често. Чаша на масата още по-гадно, като релиснеш по карта. Да, няколко пъти съм виждал е така топани и съм им казвал как не е хубаво, те ми викат спокойно и примерно един на 10 успява да залее масата. Да, залее, да. Да, шанса да не залеете е по-голям, просто е много тъпо като се случи. Няма смисъл да го правим. Хората са изумени как човекът е чекбек на СПОП 10. Явно е мисъл, че няма склада да платим. Се рефрешва, бе. Ами, е така. А то да. Се рефрешна. Да, трябва само да смениш и като върнеш на него, вече е рефрешнат. Да. Премести на нова маса на турнира. Да, ако искаш служи на пак там, може сме... на позицията на Ач. Пети сме по чипове от 33-ма играчи. Позаписват се все пак, значи. Да, идват си. Трябва още 7, за да няма оверлей. В момента мога да има оверлей. А колко е късната още? Е, това 25 минути, ли? Не знам колко е късната, никакво представяне. От лобито ще е нещо, може да видим. Да, 25 минути предполагам, че е. Повече е дварите, повече с 50 000. На едно-две. С 25 блайна. Аз гледам доста хора на живите турнири, така сядат с някаква подобна... Подобен спот. Тук с поп и 7 принципно май трябва да беднем и да блофираме, защото имаме много хубави бекдори. Ама не съм сигурен то както ни плати толкова лесно преди флопа, дали въобще някой ще ни даде кредит. Ще ни даде естествено. Ще бетна малко на флопа, пък вече натърнаша пред цена. Защото ти все пак тук не го поставяш най-кофи. А то ние сме 3 лейбе човек. О боже ми, да. Не ми да. Рейшче. Няма какво да го чуя даже. Ферибони ви, кайде да регвайте едно като то много е яко бе. Не се стискайте, ще лапнете, казвам ви. Що не настегнеш бе, Ферибо? Не бе, не ми се играе човек. На едно като слушам в 9 часа. Аз знам, че ще лапна, ама като до 9 часа ли да играя тук за някакви 50 бона? Старса си е Старса, каква е тази сесия без Старса? Абе, Фери, ти на самолет, кога ще се качваш, бе, брат? Аре, във Вегас те чакам. Аз съм на принципа, игра къде се лапа. На Старса не лапам, ни на живо, ни на онлайн. Предния път май точно в четвъртък пак беше дошъл.
Играхме... Да, миналия път играх Супер Тюрза Стар Сил и отпаднах първата ръка. Мене ми е гласа на акаунта, аз знам. Да, говорили са. Той нещо говори и ще таковат. На мен Стоян така ми казва, бе, човек. Аз нещо като кажа нещо за Старса, той ми вика, брат, ти говори за Старса, те ти стримваш, те гледат. Гледат. Са, как ще ти пускат като... И прав е. Стига. Тук сега платихме си от Блин да имаме гъч от две оверкарти. 8! Само да не е 8 пика. Петица е много тъпа карта. Петак. Лидваме. Предито мога да лидваме, да, не е лошо идея 100%. Предпочитам обаче да влезе на Оуин на Ривър. Уха. Ако той чекне, да. За да ни фолдне Айс Хай? Еми, поради някакви такива причини, да. О, не сме този снап фолд. Не мисля, че има много ръце, които... Опа! Тя игра тази проста, бе. Просто е за умни хора. Та, ясна, бе. Ама не е лошо дали идваше на търна, според мене. Е, да, бе, окей, ама... Не винаги, нали, но... Точно това е, че ако лина на търна, ще имам доста буфове, докато ако се шият два пъти, ако чекна търна, нали, доста вероятно е да имам шоу даун върна. И като си влезна Оуин на Ривър на този борт, нали, то или имам буф, или имам фул хаус и... Колко трофея имаш в витрината? Оле-ле. Никаква идея нямам, между другото. Аз не, аз шегувах за трофеите, естествено. Мисля, гривната и още една-две купи, може би, не знам. Там и конника от Playboy Mansion, това беше. Надашчето иначе, ако му видите статистиката там в Hand & Mob, е много яко как е така си върви. Първи, пети, финална маса. Постоянно е така вървят. Опитвам се да бъда постоянен. И реално като се замислиш, защото аз, нали, все пак те познавам и от истинския живот, не само така турнири. И как е така, вървят си някакви неща, те са минали някакви месеци, нали, без кешвания, там не знам си какво. Паче в Hand & Mob изглежда се едно супер регулър си, това е, че Hand & Mob... То се гледа от предното кешване до следващото. Не, не ти дава реална представа какво се случва в кариерата на един играч. И то ти дава статистика, кога е печелил. Не. Проспада са на моменти, но са много яки. Ето, виждате ли, не е само от мене. Не е нещо от скила. Просто малко са така на моменти. Сушито се чупи. Затова не ползвайте пластмасовите чаши, най-лесно се обръщат и винаги стои въпроса, коя е моята. Няма проблеми, бе, човек, не ги мислете тези неща. Съдачето съм бил на пет морета, няма проблеми. Чашите. Чашите са най-малкият проблем. SK Heaton пише: абе, много грозен този софт, вие какво мислите? Абе, не е някакъв невероятен. Определено... Определено не е красота. Подкрепям те, не е особено невероятен. Да. То може да има някакви други модификации, ама ние за първи път го отваряме, т.е. аз де. Да, аз, както знаете, съм печелил турнир заедно с Диди в B-Win. Към колко часа го спечелихте? Не беше много късно, 3-4. 3-4. Беше голям кеф, бе, човек. Той Диди, не знаеш, че Диди... Колко беше първо място? 1500, примерно. Не знаеш, че Диди, примерно, играеше покер за първи път от... Да, супер много време. За първи път, примерно, от една година насам. Но да. Диди си е просто, просто про. Само, най-голямата грешка е да го надъхате, че на някаква игра не е добър или нещо е такова. Това е просто пагубно. След една седмица ще е по-добър, отколкото вие ще бъдете толкова добри на тая игра през целия си живот. И ако се опитвате наистина сериозно да станете по-добър, той така ми разпява. StarCraft 2 не било лошо. Изиграл 3-4 игри, победил, нали? И после загубил 3-4 поредни. Отшъл, взел си храна, след 3 дена бил в мастър вече лигата. Викам, не бе, братле, не дай да играеш компютърни игри, това вече не е за теб. Нямаш такова време на света. Така че не, на Диди игри не. Защото са в маниача. Но и има потенциал да стане, нали, мега добър просто. Тук имаме две деветки. Опа, и... кол. Да, стакваме се също всеки. Цифра! Давай, първите! Ойде!
Ачивменти, на всяко лапане ачивмент. Акаунт е чисто нов, между другото, тъй че имаме голяма позиция да спечелим. Ще се окаже яко и то ще се окаже, че който играе в B-Win лапа. Другия път ще си направим, може да си направиш още нови акаунт, бета, в примата. Да се окаже от новия акаунт. Нов акаунт, депозит, лапаница. Такъв е... стандарт. Елиминаторни мисли. Ние си имаме една много хубава ръка между другото. Сой 2 кария, сой 3, 4, 5, супер. Сега и гъчо отиваме. Кента правим. Не е много приятен борът, ама... Тук ще му бет на... някакъв нормален сайз. Та карта е малко гадна. Та арка ще чекна. Се надявам да дойде нещо по... нещо като четворка. Има някакви карти. То принцип на тоя борд е трудно да плати някакъв залог на ривъра. Аз и малко бофове имам. Тъй че ще бетна някакъв стандартен залог. Се надявам да плати. Това е да е фолд. Аз имам бая... няма много попове, ама има сой вале. Да. Тоест десетка ще му е доста трудно да плати тук, но да не говорим за петица и така нататък. Лапаница. Трябва да се блафира. Особено като ни фолдват. Пишат, нали, аре, запишете Старса нещо, някой хиперка, няма да се играе, нали, толкова дълго. И Ферибот пише... аре да регвай тебе, не се играе до 9, тоговите са много яки, целият турнир е много як, най-хубия в Старса е. И цъкъръка и Стоян пише, абе, къв кеш бе, ти гей, той какви мискликко е правил, става един Six Max кеш да регне, съседа му се разкаже играта. Прав е Стоян. Стига, а той Стоян знае, а Стоян като идваше първия път, аз му викам, гледай, 2, 3, 4 турнира макс, не се ще Стоян дете играе по 10-15 турнира. И той, 3-4 турнира, то това какво ще е. И тук беше, вече запутил се така, вика, какво става, бе? И викам, и има някакви неща да се правят, то само отстрани изглежда така, че си хапваме, пиваме и цъкаме нещо. Да, бе, то идеята на целия, нали, и на стрима е да питате и повече въпроси, да се проведе някаква дискусия, да е по-интересно. Той е дащето, реално покер мой си игра и в тях. Не, бе, то аз, нали, тук да разглеждаме някакви ситуации, да играеме, въпросът е, че... не мисля, че ще се справя много добре, ако играе много турнири. На здраве, диваци и ти от Ютубет, на здраве и на теб, 4,67 евро. Много благодаря за донейшена. На здраве. Дън. Тук ни трибетнаха, а Сой Дескари много хубава карта, ама гледай сега какъв фоп тъп. Никари, нищо. Да трябва. Беше двойка каролата на дъха поне. Аба аз обичам като блафирам да имам поне нещо, така нещичко да мога да си правя. Е, завалей по-плошо ли че? Нещичко да имам, поне на сос пътия да знам, че къде е с пътия, нещо да мога да ги изплякам. Ама то нема. Не ще. Ето. Хитър мечок! То е некои от нашите! Аха, хитрия мечок! Или мога да е нещо друго. Хит ар ем чок. Е, на хитрия мечок ще му фолднем. Не да вижда, тя посни хитрия мечок. Мой да не е хитър мечок, чакайте да. Чакай да фолднем по-дър. Ей, хитър мечок. Хитър мечок е. Хитър мечок. Може и да не е хитър мечок, да е някакъв хитър британец, ама. Хитър мечок. Щял съм да ти наглася още 2-3 маси на QWAR и да се разцепаш. Да. Все едно игра, някоя игра. Не покер. Стига с този Age of Empires. И не надъхвайте ядащето, моля ви са. И той е ходил по ВЦГ-та. Само това му трябва. Представяш си как отиваш... ми така ти каза, е тук нали, някакъв як турнир. Ой, ти му казва, чакай, аз трябва да тренирам, че ще ходя на ВЦГ. И той ще... Симо, какво ставаме на 30 години?
Тяло да работа. Искаме да правим оптимални решения, да анализираме ситуации, да играеме. Това отнема малко повече. Така, работа на мозъка. Аз ако играя още 3-4 маси... Ма не на вилян, ами, нали? Да. На моя си мозък. Тук са имаме чек. Ситуация. Също елиминатора пак сме. Ама много тъп фоб дойде. Много няма какво закачиме. Пато ние сме из 20 блинда. Той ни чекна. Тук на тази тройка не го виждам как ще ни фолдва. Дори се изхай, тъй че... Марто, къде ни донейт на 5 евро, вика след Вегас, ще дойде ли пак да разкаже и Рена откъде е от най-редовните ни зрители, вика, ще дойде, нали трябва да вземем да. Вече са го помислили. Как без меда, да. Е, тук имах две осмици, принципно две осмици е точно на границата, може би, дали е самоловин или фолд. Ама аз предпочетах да съм самоловин срещу лутъга, да. Все пак, си е чифт осмички. Какво да го правим? Долу си има 5000 чипа. Ей, гла, сой, вале. Е, двойка на ривъра, айде. До. Виж, е за това две осмички. Ма то много, много яко да вземем някакви флипове, бе, човек. Да, бе, новия... Каза разнообразие. Това е новия акаунт, бе, човек, аз ти казвам. Новия акаунт. Той е фан... А, не, те са тествали. Ти си записал, те те бъснаха на някакво турнира, ма да, виждат, че да, правиш реентри, те век, а, той е, значи, може да го пуснем. Той от нашите. Той може да депозира и още. Да, плюс това съм депозирал с карта, не се скрил. Йордан BG23. Здравей! Може ли гостът да обясни последните две ръце от турнира в Семиноле, където завърши на 6-то място? Последните две ръце, ако искаш, напиши ни ги, а Дашчето така ще може да се сети, нали, по-добре. Red One BG, айде, по-пи 8, по-пи 8 и десетките предполагам, те са това всъщност, да. Еми, какво да ги обяснам? По-пи 8 срещу Дан Коман, ако влизаме Тауин, би трябвало да прави пари, защото той ще отваря много, път, много бутона. И другото, което е, че... А, да, това с по-пи 8 аз загледах, ти нещо му шипваш му там. Еми да, той отваря бутона и аз му бия 18-19 блинда от голям блинд, all-in. Принципно може и да флатнеме, даже и вито на флат би било, може би би било малко по-голямо, но тъй като аз мисля, че пост-флоп с 20 блинда извън позиция срещу него, срещу нямам кой знае колко голям, много голям предимство, да я кажа, че нямам още предимство. Предпочитам да влез на all-in и това е окей. Okay. Десетките срещу фиша много някакво направя, защото не му дава много буфове. И имах много малък стак, което предпочетох дори да направя по така тайт фолда, да по-добре излъгам, отколкото обран има една приказка. И съответно реших, че искам си запазя стака и да нарискувам, защото много често той там ще ми вади просто някаква дама. И така, но това са такива ръце, които са на малко по-хай левел и те са базирани на много фактори, за да се вземе едно решение. В смисъл, аз също Дан Колман бях казал, че не възнамерявам да фолдвам, просто защото мисля, че той ще играе прекалено агресивно. И когато един играч играе прекалено агресивно, начинът по който ти играеш срещу него трябва да бъде променен. Не може да играеш една и съща стратегия според различни стратегии на други играчи. Просто това е фундаментална грешка. И примерно ако той ще отваря по-често бутона, аз би трябвало да му влизам по-често all-in от малки или от големия блинд. И по този начин да... То реално това ти е GTO-то на теб спрямо него. Да, в общи линии. 7-3 сютят. А целият чат пише, че е хитър мечок. Въпреки, че всички пишете, че хитър мечок, а то пише хитър... Мчок. Мчок е Алекс Димитров. То негодник ли е това, бе? Защо е от UK тога? Еми явно там моя акаунта. Как погазвате кой Алекс Димитров? Е, то Алекс Димитров, ако го видя. Аз го видях сега в Панама. Заедно с Бате Румен. Аз го видях в Флорида, бяхме заедно. Затова се базика. Много готи момче. Умно, интелигентно. И културно. То това прави супер много впечатление. Да. Повечето покер играчи, като ги срещнеш и на 10-та минута разбираш, че реално са някакви
или са простаци, или са... Ами да, има го това. Комплексари, или въобще има някакъв проблем винаги социален. Доктор Алекс Димитров е един от най-културните хора, които познавам. Много готин, много макеев. Не сме там. Щъкнеме, колваме, флатваме. Флатваме с две щетици, тук принципа пак много тъп спочва от малкия голям блит, мога ни сквизват, ама много няма други отигравания. Да. Ние флатваме и ще фолднеме, ако... Ние сме дип с тоя... Иначе бота гледам, че спами за двата турнира, които са в събота и в неделя, в PlayHub, по StarCraft 2 Legacy of the Void и по Hearthstone Tower Hero Qualifier. За първи път ще се проведе в PlayHub и двата турнира, ако играят StarCraft или Hearthstone, не са за пропускане. Тук двете щитици, принцип, ако бяхме хедзъп, ще да колна винаги, има 3-way. Three-way fault. Ще ги сгънеме. А то на него реално така му се получава супер оферта, защото ти най-вероятно си по-силен от големия момент. Еми да, това го има. Пушинка. Отваряме, ама пускаме. Тук на първа маса с Меллоуин. На 55. Две четворки, бутон отваря. Я цъкне турнамент инфо да видим. Е, тук ни шият 20 блин на сега слой 9, пак не мога да колнем, е. Това е на другата маса. Не можем ли? Ами не, 20 блин на сега. Е, тук нямаш как... Тук фолнахме. Е, платиха ни с 2 седмици, лошо. Отпаднахме. Е, ми... Да. На другия турнир е това. На 55-тицата отпаднахме, лапаме. Ма... $25 баунти. Имаме си баунти поне, не е... Не сме капо. Не сме капо. Да, F3. Да. Айде, ще го слушаш право горе. Два пера направихме. Еми тук няма много какво да направя. С тези стакове. Ако има 6-7 или даме вале. Предпочитам да влез много, защото има някакви дролове все пак, които се отварят на търна. Той бетва и търна. Сега, ако колна само, има супер много карти, които ще убият екшена, като вале, дама, седмица. Десетка, осмица, те карт... Не, осмица не толкова, но десетка, деветка сигурно ще поубият екшена. И затова предпочитам просто да му влезе на Оуин. Ако има някаква ръка да ме плаща и или някакво екуити. В смисъл, аз не мисля, че той ти казвам, че блофира много често тоя ривър, защото ривър много пъти ще се променя. И заради това, като си силен, Оуин, бате! Всичките! Не, какво го мислиш? Ето, полдън и ми жив и здрав, какво да. Дан Колман явно след това е загубил Сасана Поп и 8 да, и да, ги отпаднал. Да. И Лил Доп пише как са бил отцъклил карма и за бич. Е, не, Тони, точно това си говорихме тогава с Митко, как ми направи впечатление на мен, че той приема такива съкаути и въобще ръце, които губи или които не се случват благоприятно към него. С такова отвращение и с такива физиономии, с такива муцуни, въобще гледаше, все едно случва нещо невъзможно. И аз като го погледнах това бях, нали, е гаси, в смисъл, човек, ти си лапнал 25 милиона от покер, ти си hot run през целия си живот и като сгубиш някаква ръка, едва ли не оревяваш света, той като аз като го съкнах, като се вкарах с флуш дроу също сета му, защото просто то нямаше какво друго се направи, тя ръката се играе сам. Да, аз съм с 19 блинда и имам нот флуш дроу, но аз съм all-in. Той просто има сет, нали? И там като изгуби тази ръка му стана супер криво, тилтна се и така нататък. Лята чипове. Еми да, в смисъл, те така бутна чиповете, супер много се ядоса. При което ме ми стана, нали... А дали имам вариант да го прави нарочно цялото това нещо? Ми, съмнявам се, то беше 3-4 сутринта човек, то всеки беше супер изморен. Значи се изморен и... И беше супер ядосен, такъв викаме... Като си изморен доста, реакциите ти идват на първично ниво. Как? Ама не, той на другия ден като е сгуби тая ръка, нали... Супер тилт! То му личеше! И след това като отпадна пак, викам... Бати... Бати прото! В смисъл, какво е това, да... Точно това си казвам, викам, с Митака си говорим, ние бати колко сме дянели въобще и на Митака какви са каути са му правили на мен. А на Митака там он дет става да го поздрави пътя и чук. Да, идва рънър, рънър, бе.
супер такива американците са много нестабилни. Аз това ти казах, че като играх също него, мисля теоретично, че е по-добър от мен, обаче въобще не ме е стресирало нещо такова. Защото той си е човек, бе, братле. Смисъл, аз гледам всеки един опонент като човек. Просто някак да се респектирам от някой прекалено много. Ама то не знае, че това реално много често се случва. Ти когато само слушаш за някой, ти си създаваш някаква визия за него. Да, да, точно. И реално ти си мислиш как той това не е някакъв полубог там, дето ходи по земята. И после като го видиш на живо, реално те винаги спадат, като ти си му поставил някакъв ореол, как той е безгрешен, едва ли не ти знае картите не, не през цялото време. Не, да, някакъв супер оптимален е през цялото време. Въобще не трябва да подхождаш така към покера и към опонентите си. Просто трябва да си много по-любопитен към тях. То за всякакви неща е така, в живота. Да. Само като слушаш за хората, се създава някакво ореол. Ти реално не ги познаваш наистина тези хора. А всички хора... ги говориш. Да, са си еднакви. Всеки си прави простотийки, всеки си има някакви си негови неща. Нормално да е така. Къркате ли пияници? Пием вино, бе. В винено време. За всичко е супер стандартно. Кой е играча, срещу който си играл и ти е направил най-добро впечатление? Пита DPI 1996. Ми... Интересно. После има още един як въпрос. Последно време ми правят впечатление играчи, които те първа се появяват на сцената. Играят много добре, много фокусирано. На някои даже не им знам имената. От старата школа Дена Награм определено винаги ми е правил добро впечатление, защото той много добре може да играе срещу рибите, много добре може да играе срещу протата. И винаги знае как да джъсне. Въпросът е, че нали, теоретично е малко по-слаб от хората на неговото ниво. Ерик Сайдел също ми прави много добро впечатление, но понякога нали, ме разочарова. То това е, че много зависи също кой играе определен играч, за да дам преценка на колко е добър. Оливер Боске много харесвам също, германците много добре играят. То Мартин Фингер и тя. Да, германчетата играят много, много стабилно, много стабилно играят германците. На живо турнири, нали съответно. Харесват ми играчи такива, които са креативни, които фокусират, са постоянно фокусирани върху играта. А ти този, примерно, Джейсън Кун, къде си играл с него? Джейсън Кун също в момента е супер добър. И... Много добра машина е той. Да. Джейсън Кун, тук някакво правим с Попи Деска. Тези Майк Макдоналд. Да, те са от един ранг играчи горе. Дан Смит, Скот Сивър, всички те играчи са много добри. Турнири, нали? Е, Гринвуд, братята. Да, сам Гринвуд също е много добър. Но това е, че аз ги нямам за някакви невероятни. Не мога кажа, то ми направи супер силно впечатление, нали? Не може определено да кажеш за някой, вау, то съм много по-добър от мен, аз трябва още много време да работя, за да стана добър като него. Нещо от сорта, както примерно има такъв ореол за Фил Айви, както е било преди или някакъв пример. Да, това е, че аз съм играл с повечето от тях и никога не съм чувствал някаква невероятна доминация от тях или нещо такова. Да, да се чувстваш тъп просто. Да. Знам, че в някаква ситуация, но вероятно да ме надиграят, ама знам, че и обратното се е случило и то доста пъти Стиви Одвар, примерно. Супер добър. Май е доста добър, да. Да, той е супер добър и точно преди много години в Кампионе още му направих една ръка чекал и на ривър и бях на бъв, защото естествено въобще не го знаех кой е, какъв му е случая. И гледаш някакъв такъв сай си виша. Да, какво ми бетва. То скъде е тръгнал. Какво ми бетва тоя симпатяга толкова много, Яловин. И след това ме гонеше по коридорите и ме питаше, кажи ми какво имаш, кажи какво имаш, нали? Ме ми ставаше смешно. Нямам някакъв играч, който да ми е някакъв супер идол, примерно. Аз по-скоро бих взимал някакви характеристики от някои играчи, които бих много ги харесал. Примерно, супер много харесвам и така, колко е работолюбив. В смисъл, супер... Иска да се развие, да стане още по-добър. Да, супер отговорен е, супер много иска да подобри всеки един от аспект от играта си. Това много ми харесва в него. Много ми харесва, примерно... Майк Макдоналд или Джейсън Кун, колко са фокусирани, какво им е поведението на масата, но ми харесва как, да кажем, някой руснак е супер теоретичен бист, в смисъл знае всяка една ситуация, винаги знае ренджовете и така нататък. Това е, че аз винаги
като играч, който търси слабости в другите играчи, винаги мога да намеря някакви слабости и на някои... Нали, няма как да им кажа, те са някакви невероятни. То си от руснаците, New Flat беше топ 3 в Панама, като бяхме... Може да. Цъкаше с някакви пичове. А тия дети ги казах, реално Майк Макдоналд, Гринвуд, Стив Удвар и Ерик Сейдел и някакви такива, те реално бяха на Хайроора там в Панама. Да, да знам, аз играх във Флорида турнир, играх целия втори и трети ден с Ерик Сейдел на една маса и двете пъти ми беше отляво. И ми повечето ръце го надиграх, смисъл, колкото и да звучи, нали, такова. Звучи някакво странно, еми, да. Имах една ръка, дете от чек бек на топ пеер и след това му набих два големи залога и то ме плати с някакъв мидъл пеер, нали. Там бутон на блинд, което аз имах ръка, която 100% не беше clear value bet на ривъра. Ама имах много слабо асо на асо, то имах най-слабото асо. На асо дама 2, 7, 4, аз имах асо и 3, чек бекнах флопа, на търна тръгнах флош дроу, бетнах му. Просто на ривър знаех, че има дама, разбираш ли, или макс дама, знаех, че няма асо. Много добре ме бях дефинирал рейндж, да, и си изплятах някакъв супер голям залог, той ми много ме мисли, накрая ме кона. Нали, това са индивидуални ситуации. Една ръка му чекнах овър пеер, той ме буфира две улици, предаде ривъра. Нали, имаше някакви такива ситуации, но това как човек играе спрямо масата, и как адаптира средата спрямо нея е много важно качество. И в това качество бих дефинирал по-скоро Дейл на Грауна, защото той наистина знае също всякакви опоненти как да играе, много е трики. Много им говори. Много им говори. Ерик Сайдел, примерно, ми направи страшно впечатление. Той се сцепва да скуизва този човек. Просто като вие фиш да отвори, фиш да коне, скуиз се. Видя го да скуизва 10-7 off. Смисъл, 10-7 off, скуизва от големия. Да остане един иска. То така и стана. Остана един. И с там някаква десетка ми излива, он го буфира с някакви измислици и Ерик се дел за някакъв под 1 милион на някакъв бати ниския блинд. То това е, че те хора много добре си знаят имиджа, много добре знаят защо какви играчи играят и това е много полезно качество. Аз примерно много време съм гледал как на Фил Хелмут обясняват как е слаб, той според мен е... Нещо... Е, Фил Хелмут е верно събързо. Той, базикам се. Той се наглася на някакви неща, да убира фишовете супер много. Въпросът е, че имиджа му вече... Той като види някакъв играч, дето прави какво си иска на масата и прощръкля. И прави някакви супер глупости. А ти реално не казва някакви такива като маса... Шон Дип и някакви от тях американците деца... Ами аз не ги имам тях за добри, честно казвам, заради това, защото... те са... имат някакви такива супер фундаментални грешки, които правят теоретични. Пропуски. Да, бе, да, аз мисля, те буквално е такива ситуации, дето отваряш сой дама under the gun и ти шият all in 3 с блинда след тебе, покрива се цялата маса. И те приема да те поглеждат и на муцуна те плащат, разбираш, много често. Не, сега ти казвам. То се тъпше го колна. не казвам конкретно Шон Дип или някой. Да. Но има много такива играчи, които го правят, съм го виждал и умирам от смях. В смисъл, ти за какво мисля, аз ходя да игра в Америка, не в Европа. В Панама... Защото в Европа, като ми слоят 5 шведа, един чех, един унгарец, един поляк, един испанец на масата, които много добре знаят какво става, ми е много по-трудно да играят, отколкото с американските тикви, които, нали, точно да му цуна, ще ме платят, ще ми се тилтнат или нещо такова. То тогава малко се и променя играта, защото ти и тези неща трябва да ги вземаш преди, пък за да си аджъстваш твоята игра, нали? Да, бе, естествено. На Хардстоун Марто пита дали ще се пускам, по-скоро не, защото мисля да отида да играя един турнир в Гевгелия. Гевгелия, не съм ходил от откриването. Откриване? Раф 9 на Гевгелия казиното. Преди 7-8 години. Ага. Раф 9000 пита, може ли да каже Симо как минава един негов ден и как се справя с мотивацията? Ами мотивацията е много важна. И за нея аз имам теория, че трябва да си организиран и да си следваш целите в общи линии и имаш дългосрочен план. В противен случай тя ти бяга много. Ако днеска станеш и те първо ще се чудиш какво да правиш, много е вероятно нищо да не мога да направиш. Или нищо да не направиш просто, защото няма план. Съответно... това е борбата с мързела. Зависи къде съм. Много относително в която точка на света съм. Ако съм в България, ставам рано сутрин, пия кафе, разглеждам смет. Най-различни новини, информирам се за предстоящи покер събития,
зависим от това в какъв период съм понякога нали, работа, чисто теоретично някакви неща. Нали, това малко по-рядко, да, ама... Ако има някаква страшна посетия, да, ще я поства. Обръщам внимание, няма да... Няма да я пропуснете. Спортувам, виждам се с приятели, гледам да чета свободно време, ако имам... В чужбина обикновено ставам, пия кафе, пак спортувам и отивам да играя турнир най-вероятно. Вечерите гледам да прекарвам в някаква социална среда все пак. Нещо вечеря с приятели. Готини ресторанчета. Да, готини ресторанчета. При да си легна обикновено си пускам някакъв документален филм. Между другото, това ако гледаш документални филми, толкова много ти се отваря мирогляд за света, че няма накъде. Гледам се информирам по някакъв начин през по-голяма част от деня и зависимо от това какви дали имам някакви задачи, професионално, професионални или в... Ги върша тях. Играя естествено, ако приемал съм си тука и съм решил, че цяла май месец ще гринда, то може това да се случи. Примерно се нагаждам режима така, че да мога да играя вечер, я съм в кондиция. Стар си пита, играл ли си срещу Ванеса Русо? Не, никога не. Тя е супер слава. Не, Стар си може да го бъркаш Симо Цонев, като беше разправя как е играл с Ванеса Русо. Не, различен е Симото. Да. С Ванеса Селп съм играл. И? Еми, нещо особено. Не, тя е добра също, ама и тя изперква с главата. То всеки в един период няма как да игра оптимално, защото то си е тежка психическа работа това да играеш хай-стейк покер. Не е лесно, определено. Няма как да си запазиш 100% и затова виждате как някакви играчи имат много силни периоди, след това много слаби и така нататък. Надявам се, аз не съм един от тях, нали? А сега, ако кажете, че Шон Дип е слаб, е несериозно. Не е сериозно, да. Аз казвам, че голяма част... Аз нищо не съм казал, аз Шон Дип мисля, че е добър. Аз казвам, че голяма част от американските играчи... Не ги счита за много добри. Да, но Шон Дип специално е доста добър, защото той е точно типа Хелмют и награден играч, който много добре знае как също кой какво да играе. И той човек супер много успехи. Въпросът е, че той теоретично по-добър от другите, от изборените. Защото все пак е от по-малко поколение и така нататък. Футе пише, Астрал не се прави на трезвеника си къркай. Спокойно, брат, искам да го мислите. Щом пиете само вино, не къркате. Чарли Шин така отказваше алкохол в една от сериите с вино. Ще го имаме предвид. Да. Кото 8-1 вика, че Ферито ги бил натиснал в Старса. Колман бил бурсук. Като спечели One Drop-а се полуусмихнал веднъж. Да, той си е темерут, май аз не... Аз се накефих на Оливия Буске, мисля, че и не се сещам още кой бяха с сини фланелки Free Palestine, дед ги накараха да ги махнат на нови кити на един High Roller. Това беше много яко. Да, да. Реално така. Борят са малко срещу Статуквото. Аз реално от тогава се поинтересувах кой Оливия Буске и разбрах как е... Той мисля, че точно с Дан Колбан бяха. Да бе, той коуча на Дан Колбан. И после разбрах, че му е коуча, да. Футе пише, че този турнир Гевгелия е бил пълно дърво. Чакай бе, как дърво, какво става бе? Мирослав ги е натиснал. Предлага ли съм му безплатно да го играе от една зала? Играй безплатно бе, човек. Мирослав, кой е първи? Да, 200к. То свърши късната ли, какво стана? Май да, а колко човек се го регистрира? 61. Ето го лобито да го видите. Бориме се за... 10 бона. Или за мин кеш от $986.76. Уу, пак добре. Е, това е хубав пейаут. Гледаш какво става? На 60 човека 9 взимат пари. Ими да. В Старс шаха вземат пари 20. Ими да. Спестингинта лапнеш 11 бона е... Купиш си количка. Сега ще използвам момента, докато тук да ти разкажа две ръце. Купиш си малко Ферари. Разказвай ги. Така. Трябва да се концентрирам, защото трябва да ги разказвам правилно, че иначе ми се карат. Значи, първата ръка е седната. 24 човека сте. 23-ма са в парите. Stone Cold Bubble. Stone Cold Bubble. Hand for Hand се играе на 3 маси. Това жив турнир ли? На живо турнир. Играеш $220 е турнира, мин кеш е $320. Ако останеш за ден 2,
ще се върнат блайндовете. Те са три стартови дни, всеки един се играе до 20% докато станат и се връща. Знаеш тази тъпотия. И това като го имаш предвид и минката, че е 320, на следващия ден, ако се класираш, имаш и 40 минути до казиното, за да отидеш. В смисъл, не е баш, не си в където е казиното, просто да си слезеш, нали, да си играеш, имаш и път, нали. Ето ги имаш преди тези не, неща. Няма отношение. Така трябва да го разкажа, иначе не става. Така да се годиш на себе. Имаш също така и инфо, че да. Ти си с... Играете 2-4 хиляди, ти имаш 2-4 хиляди с 1000 анте, ти имаш 29 хиляди и си на голям блайндж. Вече ти имаш 6... Ще поснеш 4, ще дадеш 1000 анте и ще останеш с 24 отзад. Да, значи имаш колко блинда? 6, 7 блинда имаш. 6 отзад, 7 общо, да. 7 общо, 6 отзад, да. Имаш инфо, че 5, между 4 и 6 човека в турнира са с твоя стак и един с 2 блинда, има 8 хиляди. Да. Това е инфото, което имаш. Да. И фолдса до един... имаш още инфо. За само за този пич, който сега ще отвори в тая ръка. Преди няколко ръце на предните нива е отворил. Ти си влязал all-in за 6-7 блинда. И той е колнал с сой 9, си имал сой вале и се отвоил от него. Да, това. И сега става следното. Фолдва всички, той отваря на 9000. Фолдва до тебе. Ти имаш попи вале сютед. Събраха. И Вале дойде да не иска биалт. Това беше гигант ход пот. Това беше голям пот, да, ама... 170 хиляди. Та какво ще направиш? Какво си? Поп и Вале с пъти имаш. Поп и Вале с юджет. Ти да факто нямаш фолд еквити тук. Добре. Общо заето трябва не да кажеш какво ще направиш, а да структурираш кой по кой по сила са ходовете, които искаш. Примерно fold, call и на флопа check fold, check all in, направо all in, fold или каквото прецениш ти. Добре, сега как са по EV? Той, който отваря скъп стак е? Той има много, той има примерно 90 хиляди. Значи той отваря бая лайт. Предполага се, че ще отваря балай, бе, така ли? Предполага се, че натиска, защото сте на бъбла. Да, и защото сте на бъбла. Еми... Колко блина са, бе? 6. Дава 4 на вале и 2. Кент. Понапляскаха ли? Да. То може би чисто теоретично най-правилно ще е фолд, защото имаш ICM. И ако искаш да подходиш супер професионално, нали, може би... Фото са 13 блинда на 10.9. Трябва да прецениш, че имаш фолд еквити. 10-9 окей. Да бе, то като шака окей. Просто да не можеш и понякога и да фонда. Снап 10. Десетка бе. Аре бе. Отпаднахме. Бъснахме. Ти мога да ринтърваш още ли бе? Явно да. Ама ще си с 25 бинда. Ще пропуснем ринтър. Еми, стандартни ръце. 10-9 може и да фонда, ме мато почетах да гембълна. Искаме да се върнем в играта. Искахме да се върнем в играта. Не, смисъл, тя също катофа някъде, кой знае колко зле, 100%. Той 10-9 сютът си е силно. Аз съм сигурен, че той дам даже фолд от време на време. И там 100% кол е най-зле, теоретично фолд би било най-правилно, ама ще влез много, защото аз като цяло такива малки бъбали не ги... Приемам за много важни, особено някакъв малък байн турнир. И те едва ли ще ти променят като цяло... Ако щеш... стандарта, банкрола и така нататък. И при положение, че това ще отваря супер лайт, попи валенсиото там ми се струва супер окей да влезе на лайн. Защото ти приема замисли, ти с асой вале трябва си олуин. С попи дама също трябва си горе да олуин, нали? Ако ги фолдваш, според мен е прекалено тайт, като ти е 1,5 бай на
payout, ако е два пъти, дой замисли се. Калкулаторите най-вероятно ще го дадат fold, аз ти казвам от това. Защото нямаш fold equity, най-малкото което е. Ама, по-мин ми се трябва окей. Найс. Мария ще е в екстаз сега, защото тук всички казаха, че трябва фолдва и тя беше много садната. Ми не, аз, това е, че има нещо от... Има един фактор, който е... Фьючерс. И ти си губиш всичките фьючерси, ако фолдваш толкова силни ръце. Въобще не ти си... Защото ще играеш за минка просто. На, да, ти... Не, то е много важно да кешнеш. Супер важно, голямо значение да кешнеш. Особено в такива ситуации, нали, ако гледаш лонг кръна и така нататък. Но ти си губиш всичките фьючерси на такива турнири. Не знам сега турнира дали е бил топ хеви или не е топ хеви. Кашум е бил не. На старса. Фишарски че е бил турнир. Фишарски супер флат, да. Имаш 5% от целия филд са някакви нормални играчи, останали са супер малко от тях в турнира на 50 останали. Да, еми... 90 останали. Какво така? Буташ си ги завали. Да, май така ще направя. Междуто, най-интересното е, че Мария имаше почти същия thinking process като теб. Тя каза, че няма логика тя да играе за мин кешване, при положение, че за тези пари. И ако приемно турнира е с 1000 фот и минката е 1600, да, бе, да. Би флоднала. Да, бе, да. Нали, това ти казвам, че аз за това ти казах, подходих от две неща. 300. От теоретична гледна точка. И Мария ги нарина, платиха с деветки и не ни излезе нищо. И отпадна бабо. Супер стандартно. Ако е сателит вече... Не, не е сателит. Да, това ти казвам, че ако е сателит, сателит 100%, да, това ти казвам, но сега... Сателит ясно. На такъв пейаут... Найс, найс, найс. Тя сега много ще вдигне това. Много ще се надъхва да, това, не, че ти казваш, че трябва да е all-in. Най-малкото дори да е all-in да е грешно, то няма да е... Кой знае колко ще ми се случи. Да, минимално, това го уточнихме, да. Минимално ще е. Що няма реално грешки в този спот. Дали е all-in или fold. Да. Тя, и между тя точно това обясни, че то е all-in или fold, е горе-долу равно. Обаче кол е по-скоро за нея грешно, защото и се вижда просто като спил едва ли не. За кол е тъпо, да. Да. Добре, и другата ръка. Две ръце преди този спот, на друга маса, имаш 4 блайнда, 16 000 чипа. Има рейс от АГ на 8 000. На 8.5 сочен. Фолдва до тебе, ти си на бутона имаш Асой Дама Оф. 16 блинда. 16 хиляди. 4 блинда. 100% ой. Верно. Е, как ти 4 блинда Асой Дама никога не мога фолдиш? Ими. Кофти. Ими, защото аз фолднах и човека си показа две дами и след две ръце Мария отпадна. И... Ама чакай малко. На къв блинд отваря? На 2-4 хиляди, отваря на 8500, но тъгъкът има 30 хиляди стак. А той има под 10 блинда. Той, те много хора са така. А-ха-ха. Отваря на 8500 и един американец, да, тогава те разбирам, тогава. Който супер много говореше и сиди тихичък такъв. И аз фолдвам, двата блинда веднага фолдва, той ми вика какво имаш и аз му викам Асой дама. И той от коя боя ти е дамата? Викам Каро и Асо пика. И той ми показва е така две дами черни и ми вика познато като ти върза. И аз съм такъв и да, ти като твориш с 6 блинда там. Да бе, то това е, че като има такъв стак, като твори, като само като твори. Като има такъв стак е ясно, че индюсва, да. В Старса винаги имат асана, живо да е много до дами явно да спава. Не. Да, така е, така мога да фолднеш. Защото Старса някой като твори с 8 блинда от лута гъ, ако няма аса, нещо се е объркал, ми скликнала. Почти винаги имат асаци. Така като е друго. Ама, трудно е там. В смисъл. Той чекбек на сет на ривера, бе, човек. Ами, той сигурно гледа стрима и не иска да свършва. Какви си тези хора, бе, брат? Няма валю. Е, аз мога да ти кажа логиката му. Той няма склон на плати. Ние играем за 1300 долара, бе, човек. Да, защото имаш баунчета. Обаче, ага. Ти докато стигнеш до там... Това е гарен сакалт. Фул. Чакай, фул ни да прави. Останаха ни. Явно сме на добутване, ще догледам. И това е гол. Той гол да е за Юнайтед. Юнайтед! 1-0. Той гол беше много важен. Така, да ни изоставаме с чата. Те турнира бил тъп.
Така, ще има неща, които няма да ги прочитам. Що? И що са... Сони? Виждаш ли? Това по повод турнира в Гилгиле. Кво ще кажеш за Федор Холц, пита Любо Николов? Е, супер добър играч, то е обвяз. Той мега печага някакъв. Интелигентно момче, умно, много добре знае за какво става въпрос. Това е човек, който от всички качества е събрал по-много и това се получава. Девет и 10 не е било много стандарт, било си гембъл. Е, прав е, прав е. Аз го знам това. Пича вика, а за същите, днеска е така, за същия такъв гембъл си набих 2000 на рулетката. Е малко по-друг гембъл. Значи, не мога ме убедиш, че е баш гембъл. Защото адашчето на рулетката е гембъл, няма да го... Адашчето, а тук не знаеш, че още по-голям гембъл, защото е нокаут турнир, да, и то на големия байн ще трябва да изплаща. Ма ти та 7-5, знаеш ми хуй кульор и кенти върти. Да. И карета прави хубаво, и стретваш, бе. И ни фолднаха. Знам кога да влез на ОИН. Ей го е. Играта само ме възнаграждава и ми идва същите две валета, с които отпаднах от другия турнир. Ще ги рейзна. Не, бе, не, бе. Не, не с 10 блайнда само да рейзнем. Само не. Не, не така, бе. Да им направя живота труден, бе. Брок 1690 пише, заради вас не мога да играя тая вечер, изроди Брок. Почвай да записваш турнири, брат, като няма дача, че скоро ще приключва. Да, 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 късвам. Манчестър в карака, не става работата. Брат, точно е така става! Няма да залагат срещу Юнайтед, диваци! Много са надъхани, това на тях Лига Европа им остана само. Трябва да натискат. Аха, кол. На Хендри се то. Пак е 110. 4. 4. Няма. Не става. Лапнахме ръка с валета. 25 ачивмента си направил. Какво ще четва? За 7-800 долара. Еми... You earned achievement. Някакви ачивменти в сайта. Това сигурно са някакви точки. Не знам. Ето пишат на Мария, you played like a pro. Защото тя даш, че са това е казал сега. Мария много ще се надуи. Не бе, то е... Право не е мислил според мен, да знам. Сега ако играеш онлайн 200 кинти турнири, минкеш е 300, нали? По-друго, защото там ще играеш супер много турнири. Mm-hmm. То няма лойка, нали, база на сравнение. Те парите са еднакви на двете места, да, ама... Ако утре знаеш, че може да си вземеш day off и 100% няма да ходиш до казиното, е, тогава съм 100% all-in. В смисъл, ако знам, че бъсна и няма да се налага хол казиното. Аха. Това има значение. Да, то така стана реално. Да, бе, да. Мария бъсна и на следващия ден имаш още един такъв турнир, но тя каза, че няма го игра и реално почива. И може. Тя има абсолютно същия thinking process като тебе, което е скандално. Е, не бе, то ти ако тръгнеш да сравняваш двете неща, не мога да стигнеш до много други изводи. В смисъл, или гледаш теоретичния аспект, който явно ще е един, или гледаш чисто перспективата, каква би ти донесла Том Минкеш, какво би ти донесло първо място, как би си изразходвал времето, защото ти преди каза, че времето е супер ценно, то е така. Ми, да, и... факт е. Времето е много голям фактор. Любо, казахме за Федор, бе. Супер печага, е много добър на покер. Аз на дискотека съм ходил с Федор Холц. Беше супер смешно, защото... Всички си говорят за момичета, за пиене, за някакви такива неща и той разправя някаква ръка, в която е отворил със сой поп, някакъв го е колнал, дефеннал е с двойки от блайнда, дошло е асо 2 хикс борд, он е чекнал, той е бетнал, он е колнал, натърнал е хикс, там 7 примерно, он е чекнал, той е бетнал, он е кол и на ривъра дошла... Валене, дама, примерно. Он е чекнал.
и той е влязал Олвин и оня го е конал, нали, със все двойки и всички и там ни го погледнаха и го питаха и ти какво направи? И той супер много са тилтна между другото на това и се обърна и се замина, а после се обърна на лева. На момента супер много са тилтна, защото да, бе, първо да. Никой не го слуша. Е, кой е тези? Второ, аз го слушах супер внимателно и тогава не го знаех кой е дори. И го слушам супер внимателно и по едно време се обръща и ти какво имаш, бе, братле? И той такъв го гледа, гледа и е, то се вижда как е мега тилтнат и се заминава. Ма тогава бях много корна, защото аз, нали, за първи път се запознавам с тия момчета и им викам, ще играете ли Ореката? И те, ами не, то малко по-загуба на време е тоя турнир, по-скоро хайровъра ще играем и EPT-то, нали, и е така си ми обяснява се едно... Все едно 5 лева ще даде в магазина, разбираш, обяснява. Е, да бе, те си огледат. Аз съм такъв, бате, какъв хайровър ще играеш точно ти, точно като съм от медиите, нали ще видя дали го играеш или не, и после като го видях ми беше много смешно. Беше сик. Е, добре, защо аз да съм котвата, а Даша си ги бута тука и си губи. Аз какво съм направил, че аз да съм котва? Не, те участие тук вече ми струваха $2000. То няма избивация, Даша трябва да дойде. Тук идвам, почвам да игра, не знам какво игра. Те парите си върват супер без отговорност. Аз си мисля, че много ги разбирам. Какво разбирам, бе, врач? А Даша не може 1-2-2 рейс да направи. Не, аз съм доволен, защото играх добре. Горе-долу добре. Еми ето. Направо ще го играете минус едно Asian от 1-0. Стига, бе, цайко. Да дари на стрима, дивак, не ли искай каната по тия мачове? Спон 9. Пръснахме Челси. Нямаха точен удар. Те мисля, че до 85-та минута нямаха удар във вратата. А, това не е сериозно сега за футбол, да си говорим. Симеоне. Наскоро човек, който не се занимава с покер, ми изпрати клип на гостуването ти в BTV. Това е към тебе. Да. За да ти направя евала за това, което си постигнал, въпреки всички неща, които са ти се случили, изглежда понякога мотивацията на мира вместо да я търсим ние. Може би е така, да. Симо Найденов си е много добър играч. Респект. Yeah, thank you. 10.9 е по-малък гембъл, отколкото на ролката, that's for sure, аз просто си флипвам чат пат с ролката 2-3 пъти в годината с 1-2K. Познавах едно момче преди къде така играеше като си тилти на рулетката, ама той вече не прави така. Той сега е на гости. Сега е на гости в едно предаване, да. И на Стоян игрането на рулетка. Стоян бе човек. Лискаме тука, губиме Thursday Trio или там какво, отпадаме турнирите. И аз му викам, добре, ако искаш да пуснем на рулетката, нали? Като чаквам да кажа, нали, не бе, ти лут ли си? Стоян човек. Той вика, да бе, добре, пусни, аз мисля, че не мога да пуснем рулетката. Леле. Цъкам аз там, намираме рулетката, пускаме и му викам, нали, какво? И той на 32. Това ли е? Да, на 32, излагаме 32, сплитовете и на 0. И се пада 17 примерно, губиме. И аз му викам, ако искаш repeat bet, като очаквам отново да кажа, нали, не бе, ти луд ли си, достатъчно, нали, загубихме. И той ми вика, да бе, добре, цъка си repeat bet, цъка ръка, 32. Бам, $216. Викам, какво? Какво става, бе, Старс? Това е да вие не искате да изпуснете Стояне за минута, бе, човек. Това е да те зарибват. Ето, удръхме Кента. $216 дадаха. Пуснахме там разликата, $8, пак на 3-2-0, нали, празно и кеш аут. Ама не се стане. Федор Холц бил лъки гей, гай, какво ми говорите за тоя? Тежко. Ай. Окей, така е. Лъки, лъки. То по тая лойка той я даш, защото си е лъки гай. Супер, но. Просто той не знае колко му върви. Бута си ги с попи 8 неща и иска да му връзва. Вместо да си изчака асата. Като нищо.
А да, ще остро чака да му дойдат някакви карти да ги пътне. Те пише, е Федор Холт, кой ще го слуша в диското, хората отиват да чукат и да дишат багаж. Покера не е живота, все пак. Е, не, няколко. Някой не хората ли поне и да пият поне малко, бе, човек? Дем, тежко диско. Наближаваме 11-12 часа. Давайте въпроси. Че скоро ще отпадаме. Хората буквално... Я цъкни това за малко. Коя? Е това. Да. Коя? Я го направи малко по-голямо. Да, да, дай, дай. Дай, дай, добър. Супер. Добре, значи ще използвам момента, чата малко е замрял. Да благодарим на днешните ни нови фолуари. Балхата 87, Чомче, Николов, Валтер Вата, Вилия Батка, Юпро Фишерман, Ро 9000, I was nudging, KHB Hitman и Arctic Munchies. Мога да задържа. Много ви благодаря, че сте избрали Grindrs. Цайко, моля ти се, брат. Ще слушам и ще правя пари. Стига. Цайка, чакам те във Вегас, майка. Да. Цайката във Вегас си е най-добре. Няма равен. Вие кои бяхте в... кои ходите да си играете в това сега, в Калифорния? Да. Освен на Смитака и Добо, очевидно. Аз Смитака, Добо, Груди, Чефо... Чефо е iStream-а? Не. Протектора. А, Протектора. То там си е Захариен. Си е там... Да. Не се сещам. И някой друг може би е бил там, а... Румен. Не, Румен си е в Вегас. А. Е, все пак сте си доста... Да, бе, да, групичка сте си, в смисъл. Не е да е някакво самотно такова. Точно, е. Точно. То това си е важно реално на тези евенти, като се ходи, особено в други държави, защото... Е, да бе, естествено, много по-добре да си с някой, отколкото си сам. Изкупваш, не мотивираш, викаш се, еми то аз мое просто така си лежа и нищо не правя сега. Да бе, не, това така. Като си сам си и се депресираш, нали, като си те обират. 6-9 кол. Ето беше 2 блин. А. О, маса. Биската 9F. Благодаря за фолоа. Брахана. Трябват някакви донейшени според мен. Имаме да избиваме много. Да разтъкаме тя деца останали на рулетка. Ей, те ли имат рулетка, бе? Те ще не, се окажат много големи. Аз не съм този човек. А, има е там казино. Ма не вярвам да имат рулетка. Иначе, то това с рулетката е много смешно, защото и он е един от предните пъти с Барона и с Бибов. Да. Играем. Знаме. И на рулетката лапнахме. Явно рулетката са лапа. Ай, как бе? Епи сателити има явно. Да, и аз пъдем. Тепели сателити. Russia Online, Phase 1. Няма ли да играем кеш PLO, пита Брок 1690? Няма, днес е само турнирна сесия.
Любо Никола вика, астрал на теб, как ти си киризи. Прав е, прав е, Любо. Браво, браво, Любак, рид. Монстър рид. Изчанчен беге пита колко вдига Буда от лежанка. Оле! Оле, оле! Едно време будах много, като ходях на фитнес. 150 съм бутал ме. Ама... Ба! Да, ама съм заебал сега повече от 60-70 кг, не съм слагал никога. Няма да сложа. Най-бруталният си тилт. I was nudging. Пита... Казва, че живее в Италия от 15 години и искал да те пита дали познаваш Мустафа Канит и Дарио Самартино. Да, познавам ги и двамата. Играл съм с тях бая пъти, даже с Мустафа Канит. Мустафа съм си партийка бая. Той май те са готини двамата добър. Много. И Мустафа е някакъв супер експлоитативен играч, който изцяло играе на експлойт. Той е... Нищо общо няма история. Ама е добър много, да. Много добър. Буди и водата, ти го видя, разкажи за най-бруталния си тилт. Потрошил си нещо. Ми, в някакви блъсканици по врати, стени, гардероби, каквото сетиш, юмруци, тютове. Да, те обикновено са много силни, но са за много кратко време при мен. В общи линии тютвам до такава степен, че не мога да си контролирам. Това преди да е, сега не ми се случило. Това става като нова интервю, къде Дашчето казва как не тютва и после някаква обърната маса. Та, такива са. Във Вегас един път щупих стената, докато играех онлайн с рък. В хотел? Страшна тупаница, да. Тя беше гипсокартон, да, ама... Това е все едно, както Капитан Америка удря нещо и го щупва, нали? Вика, е, то реално не е кой знае какво, нали, ама... Разрушение. Ти от Юбет питаш, ще цъкаш ли скуп? Не съм премислил все още. Може да пусна някой друг турнир, да. Арсенал 1234 пита защо нямаме subscribe бутон. Ами за subscribe бутон трябва да сме партньори на Twitch. Аз за съжаление все още не сме покрили изискванията. Но и това ще стане скоро време. Да, ето Арсенал 1234. Ренал правилно ти подсказва, може да използваш донейт бутона. Subscription струва $5 мисля, че на месец. Така че е същото. Общо взето. Еми от много места. Да, откъде гледа документалните филми, питаш Джордан BG23. В Discovery. В Netflix има доста, в YouTube има доста. Netflix и YouTube са достатъчни канали за старт. Хашчо 77 пита колко излизат разходите на месец в Вегас. Смисъл нощувки, храна и забавления. Ето, забавленията могат да излезнат три пъти на разходите. Добре, значи без забавленията, другите неща, нощувки и храна. 5000. Той и храната зависи. Да, той и храната зависи. Има горе-долу към 5000 нощувки и храна за един месец са ти окей. Даже и за по-малко може. В смисъл, може да слезнеш и до 3 даже, без проблеми. Въпросът е дали ще имаш съквартирант или не. И явно доста зависи какво ще ядеш точно, нали? Да, са смисъл, когато е само столове, гадни храна, някакви гадни храни. Ма не, там храната си е скъпа, смисъл, че... Тилтибет пита как се изплащат печалбите от лайв турнирите директно по банкова сметка ли? Там от щатите, примерно, как ти ги... И кеш могат ти ги дадат, ако искаш, и на чек могат ти ги дадат, и по банкова сметка могат ти ги пратят. Както искаш. На чек? И си ходиш с такъв чек. Не, ми, в случая беше така. И тук къде си ги таковаш? Не, там си ги устребрих, аз там имам акаунт. Ага. Адашчето, реално аз мога да ви кажа, че Адашчето доста се е променил за последните 5-6-7 години. От към развитие за наистина за контрол на тилта. Защото аз го познавам от времената, когато тилта си беше първата ръка, която се случи, а да, защото вече не му се играе покер. Да. И не бе, то е много трудно, като си млад и темпераментен, да прохождаш в някаква сфера, която е супер емоционална и изисква твоето сдържане, контрол и такива неща.
първия флип, който загубим за вечерта, и губим адашчето като играч на масата. Той вече е абсолютно никакъв интерес към покера. Покера е най-тъпото нещо, което мога да правим. Yeah. Ама сега ти фолна, защото ти реално искаш да таконат и да те стакнат. И те затова фолнат, не те пускат. You read my mind. Оня ден си стримам от нас и... Ми идват Асана Hot 55, като преди това съм загубил Асана Bounty Builder 215 и Асана Bounty Builder 109 съм отпаднал. И ми идват Асана Hot 55, съм записал Hot 109. И викам, нали, на другите там, на хората, които гледат, нали, стрима, викам сега, тъй като остават 5 минути до Hot 109, ще го отпиша, защото знам какво ще стане. Тая ръка максимално ще се забави да остана там 3 минути или колко са дед, не мога да се отпиша, ще загубя. И ще почна Hot 109, за да остана в тях. Отписвам Hot 109, бутай ги тук, айде. И един си отваря на 240, си отваря на 900, ние с 7500 само колваме от катов. Е, ти значи си го такова, предизвикал си го. Да, идва 10-9-7. Човека бетва, ние му влизаме ом, колва на сусмици, 10-6. Айде. Викам аз и кана. Флип! Аре, бе, дайте на дашчето флип, като иска да отпадне, бе, човек. Ръма на КДБ, добре дошъл на стрима, но дашчето, дори това е 28-ма позиция, бе. Да, бе, днеска добре се представихме, бе. Достойно. Стигнахме напред. Загубихме бая флипове на края. В началото ги спечелихме, ама към края. Добре, момчета и момичета, последни въпросчета. Ходил ли си да играеш в Розбадов, питат ти от YouTube. Ходил съм, но не съм ходил от бая време. 2-3 години не съм ходил, може би. Ца има World Series в Poker Europe, ще отида там тогава. Да, ако искаш на фул камера, само да прочета там последните въпроси, ще приключваме стрима. За Мустафа. За Мустафа Канит каза, че при 6-7 години играл някакви смешен турнир, че леко по леко направил левела по хай-ролърите. А Сан Мартино си имал пари от семейството и си играл кеш. Най-вече кеш. Не ги знам тия неща, може и да е така. Аз си мислех, че Мустафа Канит го стейква Сан Мартино или поне го купува екшен на турнирите. Не знам. Те и двата са много такива амбициозни играчи, дето играят бая, ама... Не знам какво мога да кажа повече за тях. Shark Dust, за ти от контрола и ментал страната на играта. Препоръчвам най-добре да гледаш записа на предаването, а даш, защото доста неща обясни в началото. Остава само да ни кажеш кога ще дойдеш пак и да пускам. Еми, когато ми донесеш меда. Добре, за следващото идване на Даша ще донеса да меда. Да, най-вероятно ще е след Вегас, защото знаеш какво става. Обикновено като има някакъв, нали, готин гост, който си говори или някакви неща, като се тръгни спор, кога ще дойде пак, Силна. Силна. Сега кое? 20. Другата седмица дали ще дойде? Чакайте ме! Значи... Септември. Септември, да. Ето. А дашчето... Ако не, октомври, вече съм тук. За рождените дни. Добре, последно. Чета. Netflix и Chill били от най-документалните, явно като някаква шага. С кой правиш хенд ревю и да споделиш някакви странни спотове с приятели? Според мен е много важно, за да се расте в играта. Това е, общо взето... това е коментар по-скоро, да, това е така. Правя ми хенд ревю с хората, с които пътувам. А, то това момче каза, че за него Мустафа Канит и Сан Мартино били супер добри. Супер добри на покер. Няма такива са впечатленията. Дарио Сан Мартино съм го виждал да прави някои ръце, които никога не бих казал, че е супер добър играч. Той е добър, действително. Не мога да се сравнява с германците, примерно. По никакви параметри, според мен. Мустафа Каните, да, доста добър. Той мисля, че е много по-добър Дарио Сан Мартино, защото той играе много различно от всички останали и това е много голямо предимство за него. И Дарио Сан Мартино се опитва да прави нещо такова, ама не му се получава. А явно последният ни фолуър Ръма на КДВ е влязал просто да каже честито за последните две класиране на WLPT и продължава да ни представяш все в такава добра светлина. Благодаря ти. С това ще приключим днешното предаване. По програма предстоят 2 дни с Десиса,
И другата седмица продължаваме с новата програма на Grindr's TV. Желаем успех на Дашчето в Вегас. И аз желая успех на всички. Two Time Bracelet Winner да се завърне в предаването, след това ще е най-добре. Ще направим шапка с това как съм му го пожелал. Да. И така, айде, до нови бау, срещи. Бау. И от тук ще спрем. Чао. Чао.